Господи, собрани сме в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божий, знаеме от опит и вярваме на думите Ти, че където двама и трима са събрани, където и да е по лицето на цялата планета, Ти с Твоя Дух си там, посред тях и посред нас. И затова Те молим, благослови ни сега, благослови това наше събрание, прости ни каквото съгрешихме през изминалата седмица, защото сме човеци и забравяме и понякога грешим и в мислите си, и в думите, и в поведението си. Ние Те молиме, Господи, да ни очистиш, да ни осветиш и да ни подготвиш за тази среща с Теб, а на нас ни дай съзнанието, мисълта, да мислим пред кого стоим, пред кого говориме, пред кого се молиме, пред Царя на царете и Господ на господарите. Ние Те молиме да ни дадеш благодат и мир, да има мир в това събрание, да ни дадеш благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за хваление, благодат за слушане и най-вече да ни дадеш сила за изпълнение на Твоите заповеди. Амин. Молиме Те за тежко болните, които са в особено тежко състояние. Молиме Те, Господи, за Алекс, това 16-годишно момче, да го изцелиш съвършено, да му дадеш съвършен мир и съвършено здраве. Родителите решиха твърдо да се покаят, да изхвърлят всичките богохулни книги от дома си, с твърдо решение детето им да се поправи до здраве. Молиме Те за Анелия, Господи, която също е в много тежко състояние, пищи денонощно, страх ме. Моля Те, дай сили на сестра Снежана, мъдрост си дай, как да общува с нея и развържи от този демон на страх, който е нападнал дъщеря й. Господи, смили се. Също така, Господи, за Валентина и ни дай откровение каква е причината тя да е съборена на легло. Явно има някаква причина, има някакъв грях, както беше с сестра Мария, която е вземала недостойно Господна вечера. Моля Те да ни откриеш, да бъде разкрит греха, за да бъде освободена и развързана и изцелена. Смили се за сестра ми, Господи, укрепи здравето и силите й. Моля Те, тя виждаме, че отпада във вярата, като гледа Румяна. Моля Те, върни Румяна от смърт в живот. Амин. Да, Господи. Освободи от гроба. Амин. Моля Те, Господи, дай пълна победа. Амин. Смили се за нея, помилвай я. Молиме Те, Господи, за Димитър и цели очите му, милост за синовете, намери Димитър, Иван и нейните внуци на покойния и син. Молиме Те, Господи, да благословиш тия деца, сирачета, пази ги, ръководи ги. Молиме Те за сестра Гинка и цели ръката й. И цели ръката й, той отек се е получил от едно ухапане на оса, но понекога хората са алергични и се получава сериозно отравяне, да няма никакви последствия. Ти знаеш в какво състояние Красимира. Господи, помилвай я. Утеши дъщерята и внука на сестра Марта. Марта е починала. Ние се надяваме и вярваме, че тя е при Тебе. Смили се за Николай, укрепи здравето и силите му. Молиме Те за Петя и цели окото и цели крака й. Молиме Те за Кристина, на сестра Розалия. Развържи, освободи от тия бесове да млъкнат и в този дом да настане мир и спокойствие. Молим Те и за другите болни от шизофрения.
Кристина и Емилия. Господи, едва ми издържа майки ми, баща им, едва крета ти издържа за тия две измъчени дочишки. Смили се, Господи, за всички Твои люди. Мини сега от глава на глава и при нас присъстващите, докосни се до нас, развържи ни, освободи ни от всеки грях, от всяка клетва, заклинание, магиосничество и други сатанински дела, помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, бъди в нас, заедно с Отца и Святия Дух, направи сърцата ни, жилища на Светата Троица, да вървиме, да ходиме винаги навсякъде с Теб и Ти да бъдеш с нас, за да ни бъде добре и да успяваме във всяко добро предприятие. Молиме Те и за духовно ръководство, обещал си ни Господи, Небесна телевизия, и затова Те молиме, говори, Души Святи, ние ще слушаме, но ни пази от лъже учители, лъже пророци, лъже братя, лъже сестри, които се промъкват и носят фалшиви учения. Смили се за всички Твои люди. Ние Те молим за всички тези, които ще дойдат тук, да се молим за тях. Когато полагаме ръце върху тях, когато ги помазваме, Господи, нека Твоето Слово да слиза върху тях и като двуостър меч да унищожава болестните духове, да развързва и да освобождава измъчваните от лукавия. Развързва и насилваните от дявола, промисли за работа. И за квартира на сестра Русица, милост Господи, за Твоите люди, бъди с нас сега, ръководи ни, пази ни, помагай ни, изобличавай ни, поправяй ни, благодари ми Ти и поклон на святото Ти име. Един Бог в три лица. Амин. Така. За това дете, което родителите му се покаяли, виждам само, че на стената е такава дъска, шахматна, само, че с черни квадрати. Какво е това? За кого? За този Алек ли са? Алек. Какво виждам? Е, това виждам само, че с черни квадрати на стената. За стената? Шахматна дъска. Окултизъм. Това е срехата за окултизъм, черно и бяло. За Романа виждам една малка лодка бяла, тя се, жена вътре с светла дреха седи и сякаш ще моли на вела глава. На вела глава и някъде се по средата на водоема. И домашна църква, това трябва да бъде молитва, обаче, за съжаление, сестра ми делощо гърми телевизора. Не знам какво има да видят и да чуят този телевизор. Само така, петия за окото и виждам един мъж, който е дигнал пушка с снайпер. И през съседното око гледа през снайпер. Не стреля. Наблюдава я. Само гледа. Не стреля, но само я наблюдава. Да. На къде ще климне? Кажи го. За работа на сестра Роси. Роси. Да. Виждам една жена, която стои зад ръчен стан. За дръчен стан. Търчен. Такачка, трябва да течеш нещо. Това вижте. Добре. А не беше ли за квартира за Русица? И за двете. И за квартира, да. Намерихте ли квартира? Да. Да, благодаря на Бог, намерихме вече сме там. Квартира. На хладилника. Работа пръстина. А Йонка ще пътува ли там? Ами тя е точно до работното място. Квартирата е до нейното работно място. Зад мола, това да е на хладилника. Тя е на 5 минути път. А Ангелчо, какво прави? Той е по морето ли? Ангелчо на Слънчен брег и Бог да го опази с Бога. Амин. Там е света, знаете морето какво е.
Как си, Юлия? Много не знам. Не знам, много много не знам, че спать спокойно, я так малко... Спали ли още? Не спах, обаче болките са много. Ама, мисля, че то кефир трябва да го оставиш. Мисля, че... Не всичко е полезно за всички. На баща ти е помогнал. Страхуваш се, да не хапнеш нищо. Хапни малко, чуеме сега, малко сланинка. Варена сланинка. Знаеш ли какво правят сланинка? Ако има рана на животно, едно парче сланина му слагат и то сланината изсмуква възпаление. Докторите казват, никаква сланина, никакво свинство. Това не е така, това не е вярно. Попитай. Хапни нещо от това, хапни от това и което ти е добре, не го употребявай. Защото тоя кефир, щом се мъчи, спри го. А има и нещо друго. Има нещо друго, че ако ти оздравееш Господ те изцели и ти пиеш само кефир, утре ще кажеш кефира ми изцели. Разбираш ли какво ще стане? И маса народ ще бъдат излъгани, че ще бъдат изцелени от кефира. А Господ няма да се съгласи да се свържи името му с такава лъжа. Нали? За един човек кисълото млеко помага, за другия вреди. Опитвай това, което не ти вреди. Нали? Това, което не ти вреди. То всичко ме вреди. В смисъл, така беше научно всичко ме вреди. Така че едва ли от кефира ме вреди? Ние ще се молим сега за тебе, ще видим. Но трябва да ти кажа истината. Спира ми се молитвата за тебе, като реша да ти кажа името и името ти изчезне. Значи правиш нещо, което не е угодно на Бога. А може да е това кефир, да го читаш, че е нещо като окултно или нещо вярваш в някакво заклинание или нещо какво не мога да ти кажа. Реша да ти кажа името Юли, дотичето. Значи имаш неща, които трябва да се отречеш. Ако нещо си изкрила, като ги изповядаш, изповядай ги, за да има резултат, защото ако те хвалим и тук и ти казвам, много добре правиш, нали? Но е добре Панчо да те види, защото ето той гледа го и той проповедва тия, нали, как се казва, диетични разни ядената и погледния на кой е станал. Съвърчи си яка да те види. Нека те видят хората. А, не, аз ти не съм до там. А, ти казва, бе. Не съм до там. Тя е на диета, ето и диета. Виж до къде си има. Има режими. Нема да ядеш месо, нема да ядеш фасул, нема леща, нема това и какво. Не, за фасул не съм казал. За фасул не съм казал. Само за месо. Само за месо. Само за месо и за сирене и... А, и сирене и кашкавал и млеко. За мене, например, от кисело мляко ми става ужасно зле. Зле ти става кисело? Направо умирам. Честно ти говоря. И трясно и кисело мляко и ужас. И сирене даже. Трябва да се молим и за тебе тогава. Преди много години, тогава ходих на Бачо Киров. Сънувах съм, че срещам Господ Исус Христос пред операта. И той ми казва, медицинските групи на дановистите и на окултистите ще бъдат употребени в последно време от черния Карл. И аз казвам, Господи, кой е този черен Карл? Дявола! Медицинските групи на дановистите и на окултистите, медицинските групи, билкари, наредби за ястие и така нататък, ще бъдат употребени от дявола, за да съсипат здравето на хора. Ако искате, ми слушайте. Те вижте, Анелия вижте и други, които тръгнаха по тия наредби за ястия и апостол Павел казва, ония, които спазваха наредби за ястия, не ги ползваха. Не ги ползваха. Обаче... Опитвайте ястие това, което има
така наречения биологически часовник, който ти подсказва, не ти ли е добре от това ядене, не го яш. Не го яш, така постъпат животни. По души яденето може да е много вкусно за котките, нали, извинявайте, че ви дам пример с това моя котарак, обаче давам луканка, той я по души не иска да е. Не я яде луканка и ме гледа, вика, какво ми даш това? Той знае кой има луканка. Давам му варен картоф, яде. Давам му маслина, яде. Значи, дам му некои кремиш, нещо такова, пак ме гледа, вика, какво ми даш това? Знаеш ли какво казаха за кренвиршите? Че са направени от смлени кости. Кое? Че никакво месо няма в тях. В кренвиршите. А, в кренвиршите. Никакво месо няма. Има. Мелът ги заедно с перушина. Да, мелът ги с перушина. Ай, виж, има 4 поста. 2 по 50 дена и 2 по 14 дена. Значи поста е от 128 дена, от 360. Прави сметка колко дни са. Плюс, както в православната църква, поста сряда и петък, и се получава 240 дена пост. Как така? Това е. Поне ли заговорихме за храни, имаме едно откровение, мога ли да го прочета сега или после? Чети го. Имайте. Аз го прочета, вие разсъждавайте. Моля? Нищо, чети. Богати латифундиери плашат на по-известни личности с прегоряла съвест да изопачават и преекспонират вредата от масовите храни, за да могат те да продават скъпо и прескъпо техните био и псевдобио храни на пазара. Точка. Ами вица, всеки се отговаря. Всеки ще стане пред Божието. Тие, които ги труват и ги предлагат за биолица, един ден ще отговарят, защото троват хората. Сега, нали, той Димчо ми разказа, нали, комшия ли там продава сирене. И едното на едното е написал био, на другото обикновено. Биото веднага го разграбват, а то е едно и също. А едно и също. И хората, какво значи хората? И той казал, еми народа, като е прост, ама в съдния ден ще отговаряш, да лъжиш хората, народът е просто. Добре, не се обличайте от тия наредби за ястия. Пост може да постите, обаче след поста си се хранете нормално. Кажете една песен. Престеме тук в тези пестрадите, спаси ни Боже. Ами, сестра Мери, дай тон, ние не я знаем така. Спаси, не знаем, спаси ни Боже, спаси ни всички, деца и внуци, цял народ. Любов си Боже, любов истина, любов безкрайна. Любов си Боже, любов истина, любов безкрайна, отгръщаш ни. Но аз те моля, да прозвай с любов, всяко сърце, всяка душа. Дай да не позная, че ти си Бог велик, че жив си Боже, сега бове. Дай да не позная, че ти си Бог велик, че жив си Боже, сега бове. Към те извивам, сладка на сърце, към те извивам, спаси ни ти. Спаси България, спаси народа ни, спаси ни всички.
Я помню.
Amen.
4-9-1. Глава от Евангелието според Свети Евангелист Матей. От 36 стих надолу. След това отива с тях Исус на едно място, наречено Гецимания, и казва на учениците: «Поседете тука, докле да там да се помоля». И като взе със себе си Петра и двамата Заведееви синове, почна да скърби и да тъгува. Тогава им казва Исус: «Душата ми е прескърбна до смърт,
останете тук и бъдете будни с мене. И като се по-далечи, падна на лицето си, молеше се и думаше, Отче мой, ако е възможно, нека ме отмине тая чаша, обаче не както аз искам, а както ти. И дохожда при учениците и ги намира да спят и казва на Петра, толкова ли не можахте един час да стоите будни с мене? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а плътта немощна. Пак като се отдалечи повторно, помоли се казвайки, Отче мой, ако не може ми отмине тая чаша без да изпия, нека бъде Твоята воля. А като дойде на Америки, пак да спят, понеже очите им бяха натегнали. И като ги остави отдалечи се пак и се помоли трети път, като каза същите думи. След това дохожда при учениците си и им казва, спете, проче и почивайте. Ето наближи часът и Син човечески се предава в ръцете на грешници. Ставайте да вървим, ето приближи се Оня, който ме предава. И доклето още говореше, ето Юда, един от 12-те, дойде и с него множество народ с ножове и колове от страна на първосвещениците и стареите народни. А Оня, който го предаваше, бе им дал знак, казвайки, когото целуна, то е, хванете го. И веднага се приближи до Исус и рече, радвай се, рави и го целуна. А Исус му рече, друже, защо си дошъл? Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Исуса и го хванаха. И ето един от ония, които бяха с Исуса, протегна ръка, извади ножа си, и като удари слугата на първосвещеника, отраза му ухото. Тогава Исус му каза, върни ножа си на мястото му, защото всички, които се залавят за нож, от нож ще погинат. Или мисли, че не мога сега помоли мой отец и той ще ми представи повече от 12 легиона ангели. Но как ще се сбъднат писанията, че ти трябва да бъде? Тогава Исус каза на народа, като на разбойник сте излезли с ножове и колове, за да ме хванете. Всеки ден седях с вас, поучавайки в храма и ме не хванахте. Но всичко това стана, за да се сбъднат пророческите писания. Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха. А ония, които хванаха Исуса, заведоха го при Каяфа, първосвещеника, дето бяха събрани книжници и стареите. Петър пък вървеше след него, отдалеч до двора на първосвещеника и като влезе вътре, седна със слугите, за да види края. А първосвещениците и стареите и целият Синедрион търсеха лъжливо свидетелство против Исуса, за да го умъртвят. И не намираха. И макар да надойдоха много лъжи свидетели, не намериха. А най-сетне дойдоха двама лъжи свидетели и рекоха. Той каза, мога да разруша Божия храм и за три дни да го съзидам. И като стана първосвещеник, рече му, нищо ли не отговаряш, какво свидетелстват тези против теб, но Исус мълчеше. А първосвещеникът му рече, заклевам те в живия Бог да ни кажеш, ти ли си Христос, Син Божий? Исус му отговори, ти рече. Казвам ви обаче от сега, ще видите Сина човечески, седнал отдясно на силата и идеш на небесните облаци. Тогава първосвещеникът раздра дрехите си и рече, той богохулства. Каква нужда имаме вече от свидетели? На, сега чухте богохулството му. Как ви се струва? А те отговориха и рекоха, заслужава смърт. Тогава го заплюваха и биеха по лицето, а други му удряха плесници и думаха, проречи ни Христе, кой те удари.
А Петър седеше въд на двора и приближи се до него една слугиня и рече: «И ти беше с Исуса Галилееца». Но той се отрече пред всички, като каза: «Не зная, що говориш». А когато отиваше към вратата, видя го друга и думаше на уни, които бяха там. И той беше с Исуса Назорея. А той пак се отрече с клетва: «Не познавам човека». Малко по-сетно се приближиха ония, които стояха там и казаха на Петра: «Наистина и ти си отец, защото и твоя говор ти издава». Тогава той почна да проклина и да се кълне: «Не познавам човека», и веднага пропя петел. И спомни си Петър думата, казана му от Исуса: «Преди още петел да пропее, три пъти ще се отречеш от мене». И като излезе вън, горко плака: «Амин». Да, може да седне. И днес Господ Исус Христос иска да бъдем с Него поне един час. Поне един час да стоим с Него в молитва. Обаче на нас много ни се спи. И ако нощно време имаме по един час молитва, заедно с Исус, нещата в живота ни ще бъдат много по-добре уредени. Но ние предпочитаме 10 или 15 часа да се блъскаме, да мислиме как да направим това, как да онова да направим, какво ще ядем, какво ще пиеме. А за молитва имаме 5-10 минути и то набързо, така че идва примерно новините или някакъв много важен филм, да се помолиме, защото телевизията ни привлича. Ето Исус искаше от учениците и Той избраните, тримата, най-добрите му ученици, Петър, Яков и Йоан, да поседат един час с Него на молитва, но те не можаха да устоят, защото очите беха натегнани. И тук разбираме, че нашия Господ Исус като вездесъщ, знаеш всичко, което имаше да стане, знаеш и кого го очакваше, знаеш и страданията, които го очакваше, се помоли и Той, защото плътта е немощна. И Той имаше плът като нашата. И престоеше и тая плът да бъде разкъсана, да бъде пробита с унижаване. Ако е възможно, да ми отмине тази чаша. Но не както аз искам, а както е Твоята воля, Господи. И колко пъти ние обаче искаме да бъде нашата воля. И настояваме. Не, така трябва, така и настояваме, и настояваме. Накрая Господ ни даде това, което много настояваме и после съжаляваме, че толкова много сме го искали. И затова няма неотговорена молитва. Когато искаме нещо и Господ не ни го дава, това е пак отговор. Той знае защо не ни го дава. Той знае защо не ни го дава. Имах един брат, Петър, който хареса едно момиче там в 50-та църква и постели се молил да се ожени за нея. Пости, моли се, пости, моли се, не, не се уреждат нещата. Отива при пастирите и казва: «Бе, много го харесам, дайте да уредиме тая работа да се ожена за това момиче». Те му казали: «Ме, тя си има приятел, е там диригента на хвалението, е нейн приятел, как така? Абе, вие може да подействате там, говорете на майки». И в крайна сметка те се ожениха. И знаете ли какво ми каза моя приятел? Господ много е обичал диригента на хора. Защото ме използва мене, за да го отърве от това звяр. Вие не може да си представите какъв звяр е жена. Понеже много настоявах и сега си пада. Много настоявах. Затова не дейте да не искам тая работа. Та
е работа, непременно. И после ще пискаш и викаш, абе, защо дойдох тук? Искайте Господ да ни ръководи. Но е важно да стоиме на молитва с Исус. Той предупреди в предната част от тая глава, че всички ще се разбягат. И те се разбягат. И дезертират. Защо? За да им покаже колко е немощна нашата плът. Да не се надяваме на плът. Да се не надяваме на човека. Писано. Проклет, който се надява на човек и прави плът своя опора. А ние точно това правим. Точно това правим. Е, там едно момиче беше се парализирало по-надолу, този квартал. И ние имахме верижен пост и се молехме за Емилия. Господ да й цели, но Господ не я изцеляваше. И един ден бехме в пост, отидахме с брат Цецо. Майката ни посрещна на вратата и каза: братя, сънувах много интересен сън. Сънувах, че двама доктори идват така облечени в бели престилки, с чантите, дойдоха, влезнаха и казаха: няма да лекуваме дъщеря ви. Идваме само на визитация. А аз сънувах сън същата сутрин. Емилия няма да бъде изцелена, докато майката не се покая. И сега да ме чуят всички, които ме срещат по трамвайте и София, нека да й казва: абе, какви глупости говориш, няма наследствена обремененост. И слушайте ме, този случай аз съм свидетел и говоря пред Бога. Емилия няма да бъде изцелена, докато майката не се покая. И аз си казвам, и тя казва: ами, братя, да ви кажа право, моя мъж загина на Красно село, караше мотоциклет и го удари една кола и така загина. Дъщеря ми се събрала с съученички, тя беше 9-ти клас, там некъде, да викат душата на баща си да им се яви. Събрали се, да викали душата на баща и да се яви, ама не се яви. И решили да се почерпат. И та насипала в чашите реки или водка или нещо, концентрат. И когато поднесла таблата, се спънала, паднала на земята и се парализира. Оние, които си мислят, нищо не е това да викаме душите на умрените. Ще въртиме ключа, ще въртиме махалото, ама ето вижте какъв е резултатът. И от тогава аз имам приятел и си живеем с този приятел. Викам: ти си вдовица. Той какъв е, женен ли е? Довец ли е? Той е ерген. Можете да се ожените, няма никакъв проблем. Венчайте се, живейте, ти си млада, оженете се. Ама той не иска. Еми това е проблема. Дъщеря ти няма да бъде изцелена, докато не се покаеш. Ти живееш в блудство с този мъж. Ама ние се обичаме, вие можете да се обичате. И сега това е модерно. Щом двамата са съгласни, това не е блудство. Това не е. Ама е. Нали, чувам пък някои сега свещеници казвали, че венчавките били започнали от 1800 и не знам коя година. Преди това, като се съберат старците, благословят ги бащите и оп, готово, сватбата готова. Дали е така? Какво каза Исус на самарянката? Доведи мъжа ти. Няма мъж. Имаше ли мъж? Живееше ли с един мъж? Живееше. Исус и каза, право каза, че нямаш мъж, защото петима мъже си водил и това, дето сега живееш с него, не ти е мъж.
Нали живееш с него, но и се разбрал. Де ти имаш? Е, там седеше сестра Здравка. Тя имала некое откровение и сънувала сън, че трябва да се венчаят с мъжа си. И казва на мъжа, трябва да се венчаем. А той казал, Димитър се казваше му. Абе, имаш ли акъл, бе, ние имаме внуци, сега сватби ще правим. Кво се венчаваме? Внуци имаме. Това казвам, това сънувам, това казвам. Той обичаше музиката, отива на екскурзия на Витоша, сяда да си почини, изведнъж небето се отваря и хор от ангели пеят Аве Мария. И всред този хор се чува глас. Димитре, ти защо не искаш да се ожениш за Здравка? Защо не искаш да се ожениш? А те имат внуци. Жени ли си? Не са жени. Не са женили, разберете го. Това един подпис в съвета е за съвета, за законите на държавата. Не сте ли венчани пред Бога и не го чите, че това е какво толкова? И много нещо е да бъдеш благословен. Той се връща и казва на Здравка, търси кумове, ще се венчаваме, ще правим сватба. Тя му казала, не се подиграва и това са святи неща. Не се подиграва без жена. Не се подигра. И така моята сестра и нейния внук станаха кумове и тя се ожени. Но тази майка не иска и да чуе. Срещна ме нейния приятел и казва, бе ти какво се бъркаш там в чужди домове? Това не е твоя работа. Напротив, викам, точно това е моята работа. Точно това е моята работа, Господ е преди там да кажа на майката да се покай, ти си виновен за това момиче, че бъде цял живот парализиран. Обичате ли? Обича ли? Еми идете и се венчайте, бе. Идете и се венчайте и Бог ще ви благослови. Да се венчая с нея ли? Ми тя е по-голема от майка ми. И като е по-голема от майката, и какво търсиш там? Нали я обичаш? Какво като е по-голема от майка? Обичате си? И така тия хора казаха и амбицираха се и тя ме среща на вратата на бачки и казва, кога Господ ще изцели дъщеря ми? Когато се покаяш. Аз съм се покаял. Живееш ли, Димитър? Живея. Не си се покаял. Блудстваш. Сега бених име дошъл в Швеция, ние заминаваме за Швеция, Бог ще я изцели. Добре. Заминаха за Швеция, похарчиха маса пари, върнаха се нищо. Защо? Защото уповавате на Белихим. И се изпълнява Словото Божие. А кой е Словото Божие? Проклет, който се надява на човека и прави плът, своя опора. Плът прави своя опора. Сега отборът е дошъл в Белград, отиваме в Белград, отидоха в Белград, върниха се, нищо, нищо. Стават ли и царения на евангелизациите на отбор? Стават, нали, ние сме свидетели, Цецка е свидетелка, нали, за Катя Попова на евангелизацията, Бог е изцели очите. Изцели очите, тя прогледна. Стават, ама съм сигурен, че Катя не се надяваше на отбор, но се надяваше на Господ. Надяваше се на Господ. И всичко това ставаше с апостолите, за да се научат да не уповават на себе си. И ето той им каза, ще се разбягате. И когато го арестуваха, какво стана? Разбягаха се. Всички се разбягаха. Но тук има и четиримата евангелисти ни съобщават за това, което е станало тази вечер. Едно събитие, което описано и от четиримата. И ето един от ония, които бяха с Исуса, протегна ръка, извади ножа си и удари
слугата на първосвещника и отреза му ухото. Марко казва същото. Лука казва малко повечко, казва, че Исус е вземал и е залепил ухото на слугата, на първосвещеник. А Йоан го разказва точно както е. Може би ти евангелисти са искали малко да защитат авторитета на апостол Петър, както и ние някой път криеме нещата, за да не ги разкрием както са. Обаче апостола на любовта казва както е било точно. Апостол нарича апостол Петър е това, който отреза ухото. Исус каза на апостол Петър: сложи ножа в ножницата, защото който се залага за ножа, от нож ще погине. И който откарва в плен, в плен ще бъде откаран. И тия неща се изпълнят сега в наше време. Оние, които са убивали, катастрофират, загиват децата им, внуците им, ако те не се покаят. И затова ние предупреждаваме. Ако сте синове, внуци на хора, които са избивали хора, отречайте се, не ви трябват греховете на дедите ви и на прадедите ви. Обичам, почитам баща ми, майка ми, прадеди, прабаби, но се отричам от греховете им. И тогава няма да носите отговорност. Иначе, или ще бъдете откарани в плен, или от меч ще погинете, ако не се отречете. И така всички го оставаха и се разбягаха. Най-смелият беше апостол Петър. Той каза, че ще отиде и на смърт за него и че никога няма, всички да се, и той няма да се откаже, обаче Господ допусна и той не само един път, а три пъти да се отрече, докато петела пропее. И всичко това Господ го допусна, за да не разчитат те, апостолите, на себе си, а то се отнася и за нас. Не разчитай, че си много умен, че си много силен, че си много... Защото описанието казва, коня и ездача го стъкняват за битката, но победата от коня ли е? От ездача ли? Победата е от Господ. Където е Господ, там е победа. Това е. Където е Господ, там е победа. Ако Господ не изгради къщата на празно, зидат зидарите. Поканиха ме и там да направим една летна кухня на една сестра в Кумарица на времето, сега нови изкърли. И ние почнахме да зидаме, обаче като запердаше един дъжд и аз им казвам, а виждам, че почва да вали, вика, ние зидаме, ама ако Господ не изгради летната кухня, няма да може да я изградим. Абе, какво е казал Господ, не е важно. Ние сега ще изградим и тази кухня и така, нали, ъгъла правят така, че всичко да бъде добре. Бъркаме, ние даваме тухли, градат майсторите и като запердаше един дъжд, ама пороен дъжд. Скрихме си, ние по едно време гледаме двете стени. Едната тръгна натам, другата натам. Викам, какво стана? Какво стана, нали вие зидате? Това не значи, че зидарите не трябва да зидат. Зидарите ще зидат. Но трябва да уповават на това, че колкото и добри да са зидарите, каквито и свърски да направят, от Господ зависи. Като друсне малко земята и върските отидат. И зидарите до там. Затова е говорено, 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 да не разчитаме на себе си. Да не разчитаме на човека. Не разчитайте на човека. Нали? Не уповавайте, ето брат Димитър ще ви каже, нали, дошъл е някакъв там, сестра ли беше и казва, ходих при Илия Миланов, нищо, ходих при
Пламен Петров нищо, ходих и при Петър Велев нищо. И сега, и той пита, а при Исус ходил? Е, при Исус не съм. Ма, нищо ще бъде, разберете. Не гледайте на човеците. Иди при Исус и му кажи, това ми е проблема, това. А това не значи, че Господ не употребява дарбите си, не употребява човеците. Защо ги е дал тия дарби? Нали затова ги е дал, и целителни дарби, пророчества и така нататък. Но първо трябва да уповаваш на Бога, после на човек. После на човек, а уповаваш ти най-напред на човека, нещата Господ се измества. Затова, да не ми се сърди Юлия за това, което и казвам, нали, няма да ми се разсърди за кефира, но имаше една сестра, Майя. Брат Петре, аз се моля на Бога, Господ да ми изцери, ето с тая билка. Викам, няма да стане, сестра Майя. Защо? И защото Господ няма да свърже името си с лъжа. Е, как така лъжа? Тая билка е лечебна, нали? Пише я там в Мария, треба ли ли знам? Няма да стане. Няма да стане. Тя парализира. Аз ти казвам, че няма да оздравеш от тая билка. Защо? Защото ще свържеш името на Бога с лъжа. Господ ще те изцери и ти ще кажеш, тая билка ме изцери. И маса народ ще бъде измамен и излъган, че тая билка те е изцерила, а не те е изцерил Господ. А писанието казва, спаси ме Господи и спасен ще бъда, и цари ме Господи и царен ще бъда. И аз ще ти въздам жертва на хвала. И аз ще ти въздам жертва на хвала. На кого? На билката ли ще въздеш жертва на хвала? Или на Господ? Но за съжаление казвам ви, че Господ изцерява и вчера, и днес, и продължава да изцерява. И когато човек бъде изцерен, той забравя да занесе на Бога жертва на хвала. Един прокажен беше изцерен и Господ му каза, иди покажи се на свещеника и принеси всичко, което Мойсей е заповядал. Стария завет, ние няма да пренасаме горголици и гълъби, но новия завет това иска Господ. Да станем и да кажем, болен бе, Господ ме изцери, слава на Бога, жив и здрав съм. Но да го правим. Маса хора получават си изцерени, забравят, даже престават да ходят на църква. И след 2 години, 5 години, 10 години, 20 години, болестта се връща. Пламен е свидетел на една такава сестра, царство и небесно, Господ е изцери, чудесно изцерене, лекари, професори, всичко се чуди. И вместо да дойде в църквата и да прослави Бога, тя отиде на работното си място и разказа виц против Бога. И края беше печален. Веднага се върна рака и я унищожи. 10 години след чудесното изцерение на Савка Шипкова, рак на белия дроб, Господ я изцери за една нощ. След 10 години, вместо да дойде 10 години, Господ те чака да дойде тук и да каже, благодаря на Бога, брати и сестри, вие се молите за мене, Бог ми цари от рак. Тя ми извика мене и сестра ми дома да ни почерпи, деня в който и царена, свидетелство, нали, че и царена, така лекарите вика, слава, стават и чудеса, и на вратата казва, прочем, аз никога не съм била болна от рак. Ето я, черната неблагодарност човешка. Какво спечели от тая рак? На следващия ден рака се върна, нейната помощничка ми се обади, брат Петре, молете си, отново е болна 10 години след и царените. Сестра ми е там, седеше и аз казвам, брат и сестри, да се молим и за Савка. Рака отново се е върнала, сестра ми стана и каза, късно е, с нощта е починал. Разбирате ли какво става с народа? Черна неблагодарна. Защо? Не знам защо сме такива.
И ето какво стана тук с Исус. Хванаха го, арестуваха го, Юда го целуна с целувка и знаеме после какво стана. И на неколко места чуваме, че Юда казва, да не съм аз, Рави. И после тук казва, радвай се, Рави. Той не го нарече Господ. В него беше духа на Антихриста. И затова, нали, брат Христо задава този въпрос, как да разпознаем, като дойде един човек и не вярва, че Исус е Господ, и държи, че вярва в Бога, но не признава, че Исус е Господ, той е човек Антихрист. В него е духа на Антихриста. Той може да говори, че Исус е велик учител, велик учител, велик реформатор и не знам как. Но ако не го признава за Господ, той е човек Антихрист. Това е положение. На времето имаше един главен редактор на вестник Дума Продев, питат го журналистите. Господин Продев, днеска е Възкресение Христово. Вие вярвате ли в Исус Христос? Да, Исус Христос е, как го нарече, не велик учител, а някаква друга дума. Употреби, забравил съм. Да, приемам го. Той е мъдър човек. А приемате ли, че той е Господ? О, не, какъв Господ? А вярвате ли, че е възкръснал? О, това е легенда! Как може да вярвате, че е възкръснал? Какъв е този човек? Антихрист. Антихрист. И затова в Юда беше този дух. Той не го наричаше Господ. И има хора, които са много вярващи. Те могат да ви разказват много работа. Да ви разказват за разни чудеса, за разни камъни там. Един камък, Долни Богров, растел. И хората го мерят и камъка расте и Господ прави такива чудеса. Но от тех, от устата им няма да чуете, че Исус Христос е Господ. Даже няма да споменат името на Исус. Бог, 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 кой Бог? И така арестуваха го и започнаха да го обвиняват. И Каяфа в крайна сметка го закле. Ти ли си Христос, Син Божий? Исус му отговори, ти рече. Казвам ви обаче от сега, ще видите си на човечески, седнал от дясно на силата и идеш на небесните облаци. Когато убиваха дякон Стефан, евангелист Лука, нали, той е писал Деяния на апостолите, казва, че дякон Стефан е видял Господ Исус Христос да стои отдясно на Божията сила. Ето, той го е видял и се е изпълнил това пророчество на Исус, че ще виждат. Не всички човеци, но някои ще виждат. И тогава дякон Стефан какво каза? Господи, не им зачитай тоя грех, това, че го убиваха. Убиха го и той казва, не им зачитай този грех. А на нас, ако ни намалят малко заплатата или пенсията, какво ще направим? Грабители, грабители, до кога ще ги търпиш, Господи? До кога ще ги търпиш? А какво ще стане, ако ни убиват? Дали ще кажем, не им зачитай този грех? Или ще почнем да кълнем? Но какво стана? Защо станаха такива апостолите и дяконите? Защото беха обладани, изпълнени отгоре, със сила отгоре. И Божия дух ги изпълваше и ги ръководеше, им даваше сила. И какво каза Каяфа? Какво ви се вижда? Ами заслужава смърт.
Според Мойсеевия закон, който се прави на Бог, заслужава смърт. И какво направиха? Започнаха да го бият по лицето, да му удрят плесници, да му се подиграват. Христе, Исусе, познай кой те удари. Разбира се, това е легенда. Четах некъде, че един от тия, които го ударили, е казал, познай кой те удари, е бил оня болен от 38 години при капалнята Витезда, който Господ го изцери. И той е станал слуга на първосвещеник. И по-късно, когато съдът Исус, той го удря и пита, познай кой те удари. И аз не го вярвах. Не го вярвах, докато чух от Пламен, че павлина, която Бог е върнал от смърт в живот, е разказала вид против Бога. А Пламен е свидетел. Какво става с човека? Какво става с човешкото сърце, променливо? Така сега, че го вярвам, че е възможно да го ударим и така вече той е станал слуга на първосвещеника, той е на страната на първосвещениците. Същото става и с нас. Заставаме на една страна, на страната на ГЕРБ, на страната на БСП и сме готови да биеме другите и да ги разпъваме. Затова светиите казват, не се забърквайте в политиката, защото ще станете богопротивници и не отивайте с тълпите, защото там тълпите ги ръководи духа на този свят. Духа на този свят, и аз ги изповядам и се кая и съжалявам, че един ден на 3 март, като минах през площата Александър Невски, чух, че до Народното събрание се вика, крещи се там, 3 март. И аз минах по край Народното събрание от страната на университета, застанах там, градинката. Говореше президента Желю Желев, а народа крещеше. Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И аз постоях малко с тия хора, обаче без да се усети, аз почнах да креща. Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И през нощта сънувам, че Исус е дошъл, Господ е дошъл, и е на площада пред Александър Невски и е поставил престола си и съдийската маса малко където е Раковска, али тая уличка, която идва. А пред него, от него и до площада има голяма пропаст. И аз съм така със самочувствие искам първо да излезна Господ да ме съди и си вярвам, че той ще каже, ела, Петре, ти беше ми верен слуга, влез в радостта на господара си. И с такова самочувствие. Той отвори едни големи книги и започна да чете на глас. На 3 март 1993 година Петър Иванов Велев е казал: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. Разбирате ли какво става? И ние си мислим, че това не е грех. Какво правя? Хуля началника на моя народ. Внимавайте! Не дейте да хулите началника на той е народ. Не дейте да хулите президента, не хулете министър-председател. Ще отговаряме за тия хули. Ще отговаряме. И за това на страна, бягайте, бягайте от политиката. Ама той е такъв и не знам какъв е, не знам. Дъщеря му си самоубила, обаче той казва, че не се е самоубила, а се я убили и се я самоубили. Не знам нито едното, нито другото. Взема ли страна
може да взема страната на лъжата. И затова гледайте си тук Евангелието, оставете ги тем там да се борят, да се боричкат за властта, да управляват. Ние пък сме длъжни да се покоряваме на всяка власт. Как? Ами като изпълняваме законите на тая власт, плащаме си данъците, плащаме си консумативите, без да мърмориме, а с радостно сърце си плащаме данъците, без да мрънкаме и така се покоряваме на властите. Не може да минаваме на червено. Смеят ми се в мирния договор. Нали, един брат пастир там, 50, писал си, вика, един мирен договор и за да не минаваме на червено. Ами викам, ти си минавай на червено, това е твоя работа. Обаче Господ те вижда. Един път ще видиш, втори път и третия, не знам какво може да ти се случи. Нощи даваха в реклама ли, какво беше там, нещо един си пие. Сега има бири такива безалкохолни. И той пие бирата и катаджията му пише. И той му казва, че бирата е безалкохолна. Но той му показва знака, забранено спирането. Затова ти пише. Ето, има за какво. Има за какво. Съобразявайте се. Бехме в Германия посред нощ. През нощта, 2-3 часа минаваме на един светофар, живо пилене. И ние си минаваме на червено. По-натам, друг един светофар, стоят двама германци и чакат. Викат, гледай тия. Червено, ние си минахме, гледаме, те чакат. Докато не им светна зелено, не минахме. Нема никакво движение. Правите ли? Защото аз го правя. Погледам се отлево отде, викам, а ще мина, ай. Ама Господ иска да не се учиме така, защото днеска ще мина, утре ще мина и на третия път може и да не мина. И така апостол Петър много беше самонадеян, може всички да се разбягат, може всички да те остават, аз и ще умра за тебе, ти ли? Три пъти ще се откажеш, то като петел пропе. И отиде една слугина и му каза, и ти беше тъй, не съм. Втори път, кълне се, не съм. Трети път му казва тия, там дето стояха около огъня, абе, говорът е издавай, ти си от страх. И той почна да се кълне и да се отрича. И петела пропя. Защо Господ го допусна? За да види апостол Петър колко е слаб. Колко е слаб, защото той беше най-самонадеян. Той винаги търчеше. И това се отнася за мен и за тебе, братко и сестро, да знаеме колко сме слаби. Колко е слаба тая наша плът. Без Бога нищо не струва. Нищо. Нищо не сме. Ама може да знаеме, може да сме учили, може да имаме титли, може да имаме дарби. Без Него нищо не струва. И така, за да бъдем добре, винаги и навсякъде трябва да вървим с Господ. Винаги, навсякъде. Господи, бъди с мен. Блаженни нищите духом. Блаженни слабите духом. Защо? Защото те уповават на Бога, не разчитат на себе си. Те знаят, че са слаби. Те знаят, че са ниши. Те не се надяват на своето знание, разбиране, ум, а знаят, че пред Бога нищо не струва. Затова апостол Павел, нека ми по телефона ми се обадиха, абе тук апостол Павел казва, но с Христа Исуса всичко мога. Е как всичко може? Може ли да отиде на луната? Може ли да свали огън от небето? Може ли това?
Абе, викам, прочети останалата част или предната част, бе, не взимайте един стих от Библията и правите учение. Той казва, че толкова са го били, минали през такива унижения, нали, преследван, бит три пъти с по 40 тояги без една, 40 удара, не, а един път го биха с тояги, с камъни го биха. И това от еди какво си, заплахи от лъже братя, лъже христи, антихристи, но във всичко това става победител чрез Господ Исус Христос. Затова всичко може да устоява, а няма да отида на луната, всичко ли може, може ли да свали луната, или може ли друго, всичко. По думата всичко, това, което зависи и е възможно за човеците, но и за това, което Господ е вършил, нали, тук на тая земя. Чрез Исуса може да се моли за изцеление на болни, може да се моли за възкресение на мъртви, както апостол Петър се моли за Тавита и Господ я възкреси. Ама той ли е възкреси? Апостол Петър. И Господ я възкреси. Кой възкреся? Бог. Исус казва, както Отец възкресява мъртви, така и Сина възкресява, които иска. Които иска. Не може да го накараме на сила, защото извикаме брат Петко, като почина Васко, брат Петре, ела тук да се молиме Господ да възкреси Васко. Еми ние, когато дойдохме, вие не искате да ни слушате, да се молим за изцелението, но сега ме викаш да го възкресявам. Вие не ме чухте. Патриков им каза, защо сте го извикали, Петър? Защо сте го извикали? Да го правите комунист ли? Нема да стане. Какво да му доказвате? Нема да стане. А сега давай да ги възкресявам. Сигурно вече знаете, сестра Марта е починала и сега нейния внук разнасят сега това нещо, че след като е починала и минало известно време, нейното тяло е започнало да пее Алилуя, Алилуя. Вярвате ли го? Еми не го вярвам. Ма не може след като излезне духа от човека, душата, тялото е купчина пръст. Може нещо да му се, да е чул някакъв глас. Ама това не го прави Марта. Внимайте какво говорите и какво разпространявате, защото ставаме разпространители на нещо и хората ще ни се смеят. Нали? Марта, като умряла тялото и пеяло Алилуя. Ами царство и небесно, ние вярваме, че тя вярваше в Бога, за съжаление не се покоряваше, беше много разочарована, не й даваха нито на Бачо Киро, нито при нас, нито на други места, тя да говори, тя да командва, тя да проповядва и беше много разочарована от тая работа. Но какво да правим? Това е Божието Слово. Така пише писанието и ние трябва да се покоряваме. Забранявам на жена да получава в църква. Толкова. Забранявам на жена да получава в църква. И ако вие имате Божия дух или сте пророци, ще разберете, че това е заповед от Господ. За съжаление, там една от Плевен ли беше една пророчица, в едно интервю Пинка Йолова казва, апостол Павел е допуснал много голема грешка, като е казал, нали, жените да мълчат в църква. Много голема грешка е допуснал. Ама той казва, че това е заповед от Бога. Значи Господ е допуснал грешката. Грешката е допуснал Господ. Добре, много може да се говори, тая глава е голяма, но достатъчно е да запомним това. Да се опитаме
един час да застанеме на молитва заедно с Господ Исус Христос. Да прочетеме Словото Му, да стоиме на молитва, да Му говориме половин час и да стоим половин час да чакаме па Той да ни проговори. И Той ще ни проговори в мислите. Ще дойдат мислите ни тежко болни хора, за които трябва да се помолим. Или може да ни проговори по друг начин. Като бех в Кипър, брат Румен, пастира там на Евангелската църква, брат Петре, то вечера заставаме в всенощно бдение. Заставаме от 10 часа до сутринта, до на молитва. И викам, добре, заставаме. Заставаме на молитва, коленичихме. Молихме се 15 минути и младежите, понеже те бяха по-така самонадеяни, младите, цяла нощ се молиме, брат Петре, цяла нощ се молиме. Добре, бе, добре. Молихме се 15 минути и те налегаха по земята. Останахме само с пастира. Продължихме около половин час и по едно време и той, айде, унеси се и заспива. Викам, Румене, нали, щехме се молим и цяла нощ, бе, какво става? И после в църквата вика, изложихме се. Дядото вика, стоя там на молитва един час, ние не може половин час да стоим. Защо? Ама защото се изсвърлихте. Кой? Ние ли? О, ние цяла нощ се молим. Ако ти даде Господ сила, се молиш и две нощи. Ако не ти даде, ето, заспиваш и не можеш. Не можеш да стоиш един час. Защото плътта е немощна. Да знаете, че плътта е немощна. Другото нещо е да не станеме като апостол Петър и учениците, които се разпръснаха всички. Всички се разпръснаха. И е укоряваме апостол Петър, ама нито един не остава. Всички се пръснаха. И апостол Йоан и той избега. Да не разчитаме на плътта, да не разчитаме на себе си, но да разчитаме на Господ. Дори да ни поведат, дори да ни съдат, дори да застанете там пред съда, защото и това време може да дойде Антихриста вече и да почне да ни изправят на съд. Вътрешно се молете, Господи, няма да мога да устоя, ако Ти ме оставиш. Без Тебе съм загубен. Молете се, Господи. Или болни сме, аз ще направя това, аз ще дам, ли там един. Мой роднина казва, а не ми дай къл, дай ми един съсед там, дай ми пари. Викам, добре, ако се разболееш от неизлечима болест, парите ще ти помогнат. Да, ако имам много пари, ще си докарам специалисти, доктори от Америка, от Франция, от Англия и те ще ми изцерат. И се разболя човека. Викам, какво става сега? Нали имаш пари? Давай да видим какво става. Е, не мога. Болестта е неизлечима. Докторът казва, тая болест не се лекува. И така да не разчитаме на парите, да не разчитаме на себе си, да не разчитаме на дарба, някаква дарба. Дарбите са дадени да се употребяват. Но да разчитаме на Господ. На Господ Иисус Христос, който ни обича и който иска да ни помогне. И затова е дошъл и търси, търси нуждаещи се. Небето се радва на хората, които са в нужда. Небето се радва на хора, които имаме нужда, имаме проблем. Имаме нужда, имаме нужда от здраве, от изцерени, но смирени като Исус. Отче, да бъде Твоята воля. Господи, да бъде Твоята воля. Има такова учение, което идва от Запад, че ако човек е болен и се помоли, казва, Господи, болен съм, ето, много съм болен, моля Ти се и цари ме. И ако човек каже, но да бъде
Твоята воля, той вече не верва в Израелите. Така ли? За мене не е така. Той вярва в Израелите и се смирява напълно и казва да бъде Твоята воля. Да бъде Твоята воля. Той вика не верва в Израелите, затова казва да бъде Божията воля. Напротив, тогава се уповава напълно на Бога. Ако имате нещо по прочетеното слово, въпроси или да допълните, имате думата. Много ви се моля, преди малко звъна телефона, това е същата една естрадна певица, вика редовно ви гледам, брат Петре, не ги ли е страх тия хора, които когато ти говориш и те отзад те коментират и апострофират? И знаете ли колко... Той, тя го казва. Когато Димитър Куличев започне да говори и те си барборат отзад и целият свят ви гледа, тия хора не ги ли е страх, че Господ е там? Брат Куличев говори, те там по две, по две, ма да излезат. Тя го казва, да излезат навънка и да говорят цел ден и цела нощ. Вътре да мълчат. Не е важно на колко души ще проповядваме. Може на двама души, мен това не ме интересува. Некои си мислят, е, трябва да има голема аудитория. Може на един човек да говоря за Бога и огън да гори в сърцето ми. Може да говоря на хиляда души и тия хиляда, като си говорят един с друг и нищо не чуват, и нищо не чуват, каква полза? Моля ви се, внимавайте, сега имате работа, ама имаме работа и мъжа ме чака тихичко, спокойно, вратата отворена, който иска да, но не тука разправи. Ами дай да видиме кога ще се видиме и той нам воля и говори, братите. И какво е това? Е, никво. Никво уважение не на Той говори, а на Словото Божие. Какво говори Той? Ми чете Божието Слово. Чете Божието Слово и вие си говорите. И ето хората ни наблюдават и ни гледат от цел свет. И казва, какво е това бе? Там пазара ли? Дори тя каза, а бе това Кирков пазара ли е там при вас? Вие на пазара ли сте, на Кирков? И към по-далеч сме от Кирков. Моля ви се. Вика, аз съм учителка и децата, ако говорят, аз чакам. Мълча, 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 докато се отиш. А, отиших? Сега почвам да ви говоря. Не може, а вие не сте деца, вика там. Вие сте вярващи, новородени, кръстени със Святия Дух. Тя също е кръстена със Святия Дух. Имате ли въпроси? Брат Христо има въпрос, но по-натам, по-накрая. Добре, може ли един въпрос? Кажи, брат. Учил от 16 глава. Кое? На Йоан. 16 глава от Йоана? Да. 8 стих ме интересува. 8 стих. Тук брат Юи казва, че трябва да изпълниме Библиите, защото пише му, Святия Дух ще дойде, на много места пише в Библиите, ще обвини, а трябва много ще изобличи. Още малко и няма да ме виждате, и пак още малко и ще ме видите, защото отивам при Отца. 16 глава, от Йоанна. Да, 8 стих. А, 8, извинай. И тъй, като дойде, ще изобличи света за грях. За правда и за съд. А той какво казва? Сега въпросът е, който Библия го пише, обвини. Ще обвини. А той казва, ще обвини, така ли? Не, казва, че това е правилно. Правилното изобличи. Обвинява Сатана, а Светия Дух дава възможност изход да изобличава. Защото вкъщи можете Библия от тези, се пише, ще обвини. Обвини, обвини. Ама вижте, трябва да, аз се проверя в гръцкия превод и ще ви кажа точно как е на гръцки, защото за всяка дума
От гръцкия език има 5-6 значения. И преводачите избират това, което считат, че е най-подходящото. Но не винаги е най-подходящо. Ние знаем, че от тия преводи има обърквания. Има обърквания, неща, които знаете там, нали, от докле. А той е съюз означава, но обаче, нали, той не я познава, че обаче тя роди. Той не я познава, че, но тя роди. А те са служили докле. И това докле обърква хората. Значи след като е родила, вече я е познала. И се раздели света за една дума. Защото тая дума е съюз. Нали? Но, обаче, ако и така нататък. И докле, но не е за време. Докле. Или докато. Аз съм и дал пример. Докато. И те мислят, че е за време. Но има. Некой се мислеше за много мъдър, докато беше, докато в действителност беше много глупов. Не за време. Не за време. Ай, Съгус, кажи, брат. Искам да отговоря на брата, че когато пише тук обвини в ревизиране, това не дава възможност за покаяние на човека, това е както Сатана обвинява. А когато пише там изобличи, дава възможност да се покая. Това е неговото разбиране. Но, провери го, брат. Аз го разбирам за себе си, че така. Но има много хора, които ще се объркнат. И ще вярват, че... Ама нямаме, ви сега. Кой ще се объркне? Исус ще дойде и ще ме обвини в мен и ще каже, ти, защо не проповядваш истината, съгласаваш там с лъжливи учители? Ще ме обвини, нали? Или ще ме изобличи. Абе, Петре, ти защо не се съобразява, не четеше точно словото, а се съгласяваш с разни фалшиви учители, които идват от Америка и от Азия, от къде ли не. И аз трябва да съм готов да отговоря. Господи, оплаших се от партийния секретар, оплаших се от пастира на църквата и нещо трябва да отговарям. А трябва, за това трябва да държиме. Но не се хващайте за думата, защото гледайте духа на Евангелието. Духа. Като дойде Святия Дух, ще изобличи света. Ще обвини света също. Защо? Исус обвини ли Вицайда и Капернаум? Изобличи ли ги? Изобличи ги, но ги обвини. Какво казва? Капернаум е, до небето си се въздигнал, до ада ще се провалиш. Ако тия чудеса, които станаха в Капернаум, беха станали в Содом и Гомор, жителите на Содом и Гомор щеха да се покаят. Ето, това е изобличение, но също е обвинение. Това е изобличение и обвинение. Така че не се пащайте за думата да създавате учение. Добре, казвайте друг. Но аз ще го проверя това 8 стих и ще ви кажа как е в гръцкия превод. Сега брат Ясен ми е писал, там е намерено един папирус. Вие знаете, че тук стана един брат и каза, че Марка 16 глава я немало в оригинал, а били я прибавили гърците. Част от Марка, крайската, не го няма в някои преписи. А ето, в някои преводи го няма. Обаче са намерили сега един папирус същите думи, които са в 16 глава на Марка. Папирус от първите векове там. Некои. Значи го има. А това, че некои не са го включили, това не значи, че не е съществувало. Освен това апостол Йоан каза, толкова чудеса беха сторени, че ако се опишеха, няма да стигнат книгите на... И вижте какво го няма в някои преводи. 16 стих. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярвалите ще ги придружават тия личби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на новия език, ще хващат змии и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им навреди.
На болни ще възлагат ръце и те ще бъдат здрави. И след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. Те пък отидоха и проповядваха навсякъде и Господ им помагаше и подкрепаше словото с лицви, от каквито то се придружаваше. Амин. И в някои преводи това го няма. И казват, няма го в гръцкия превод. Обаче сега се оказва, че го има. Че го има, но някои така им изнася, защото искат да не се изгонват без съвет, да не се говорят езици, да не се хващат. Ами аз това съм го изживял от опит. Пил съм смъртоносно нещо и не ми е навредило. Не ми е навредил. Полагал съм ръце за изцеление на болни, болните се оздравяват. Е, как да го махна това? Нема да го махна. Некои ще го махнат, но аз го вярвам, че го имам. А ето чувате, брат Димитър казва, некои преводи е махнато, нема го. И понеже е махнато, те лъжат и казват, няма го в гръцкия превод. А в гръцкия превод го има. И сега го откриват даже и в, къде беше, на коптите, в преводите, които са от първите векове там. Други въпроси има ли? Няма, така ли? Ами добре, сега ще се помолим за тия нужди. Между нас има една сестра, която е... Ако обичаш, брат Димитър, да се помолим, защото е в много тежко състояние. Болки имаш ли? Лекарите не могат да открият диагноза. Тя слабе, може да яде, канала е кожни кости, виждате. Обаче Господ знае диагнозата, а пък за нас не е важно диагнозата, важно е Господ да я докосне и да изяде. Така. Аз те питах, но сега да чуя и църквата. Вярваш ли, че Исус Христос е Син Божий? Вярваш ли, че Господ Исус Христос е умрял за твоите и за нашите грехове? Вярваш ли, че Господ Исус Христос е възкръснал? Вярваш ли, че Господ Исус Христос ще дойде втори път да съди живи и мъртви? Добре, нека се моля. Само ще малко по-назад. Комунистът. Очи си, да. Ти знаеш името да истинска. Алилуя. Благодарство престол в името на Господ Исус Христос, който ни казва да се молим един друг сърствайте от Господа. И ни се застъпваме за тази твоя дъщеря от човек. Ние не знаем причините. И лекар те не може да открити. Но ние знаем, че ти всичко знаеш. И ти знаеш причини, ти знаеш онова, което трябва. Но ние сме застанали пред твоя престол от човек. В името на Господ Исус Христос, който понесъл греховете ли на тази твоя дъщеря. Греховете на всеки. Но не само е понесъл греховете, но и болезните, и не можете. Всички ги приповай на Голгоста. И сега да се молим, че бъде със силата на Святия Дух от тези изцелителни рани на Господ Исус Христос. Да простреш своята проводна ръца, Господи, и от тази проводна ръка да изтече тази кръв. Амин. Да го чистиш на тяло, което не е нужно, и да го изцелиш съвършено, защото ти казваш слово в него тръни, ние се изцелих. Тя е изцелена в Твоите рани, Господи Исусе, но сега се молим да стане действителност в нейния живот, Амин. Да бъде освободена от всички унизителни неща,
които са следствие от греха, от сега и ние не знаем почи. Но ние знаем, че има праведен човек на земята, който доживя да не се грешава. Но ние знаем, че Твоята Божия си нашия Господ, понеси нените болести и нашите болести. И в Неговите ране ние сме изцелени, тя е изцелена. И сега ти се молим от човека със силата на Святия Дух да въздужи своята прободна ръка и да изтече от тази ценна благоценна кръв върху нето тяло, тя да бъде съвършено, изчистено от греха и съвършено и заховано, за да се прославиш от нея. Душа, рука и болест, който слушаваш тази душа. Действаш в това небо и тяло. Заповедваме ти в името на Господ Исус Христос. Напускай нейното тяло. Напускай нейния дух. Напускай нейната душа. Амин. Напускай нейния дух. Напускай нейния дом. Амин. И ти оставяме в кръвта на Господ Исус. Алелуя. И ти нямаш ни за бряло нито, че се сбъдва и рука. И ти бъдяме от много приготвятост. И се връща и не урежда и никакво да бъдеш. В името на Отца и Сина и Святи Дух. Съвършено знак за слава на Господ. Амин. В името на Отца и Сина и Святи Дух. Амин. Исус Христос е може би да бъде. И каква връжа жива да стане до Господ да те пази от всяко. Амин. Амин. Тече поток, малък поток. Малък поток, какво е? Вода. Чиста вода. Чиста вода. Да, потока е в чиста вода. При тебе има, нали? При вас има чиста вода, Княжевска. А пиеш ли от нея? Ами, не пия от нея. А защо не пиеш? Вода не пиеш въобще? Не, пия вода, но такава не съм не пия. И сега, аз бех отроен. Да. И умирах. И ми изписах в болницата с една фалшива диагноза. И отидах в поликлиниката, защото на епикризата пише здрав и трудоспособен. Всички параклинични изследвания в нормални стойности. Аз не можех да хода. И от болницата отидах в поликлиниката и казах, не съм закусвал, може да ми вземете кръв и урина. Да! На другия ден дойде там лекарката, районната лекарка, Филипова се казваше. Аз лежех. Леля ми и сестра ми беха дома. Къде е Петър Велев? Ето го тук лежи. Веднага трябва да влезете в болница. Изследванията ми са ужасни. Е, как да вервам на тия другари лекари? Абе, това лекари ли са? Всички параклинични изследвания в нормални стойности. Веднага трябва да влизате в болница. И аз си давам това да прочете диагноза, тя чете. Чете. Такава се притисни и само каза така. Завърте се из вратата, ни каза, довиждали нищо. Разбра. Тогава сънувах сън. Започни да пиеш княжевска вода. Почни да пиеш водата от княжа. И аз и до ден днешен си пия вода от княжа. Не знам, за мен е така. Ама ти живееш княжево и да не пиеш вода от княжево, не знам. Каква пиеш? Кисарска или некото? Минерална. Нема значение. Защото има нещо в тая вода княжевска, има нещо, не знам какво има, може би алкална, аз съм бил отровен, кисела била и така, но за мене ми помогна. И още нещо ми се каза тогава. Пий дестилирана вода, защото е отровено тялото ти и трябва да се изсвърват отровите. И тогава дойде у нас една съседка и каза, как да ти кажа, брат Петре, как да ти кажа, кажи бе, как да ми кажеш.
Абе, каза ми се, ти кажи на Петър Велев, че ако не напусне работа, ще умре там, на работното място. Знам, бе, сестро, много съм зле. Какво работиш ти? Химичка съм. Е, Господ те праща. Можеш ли да ми донесеш една дамаджана дистилирана вода? Защото Господ ми каза, започни да пиеш дистилирана вода. И тя ми донесе една дамаджана дистилирана вода. Не можех да спа нощно време. И като си подгрея една чаша, 200 или литър, 200 грама ли, дестилирана вода и сложа вътре половин лъжичка или една лъжичка сода, изпивам я на глътки, лягам и усещам, че по цялото ми тяло започва да се разпространява някаква топлина. А тая дестилирана вода изсмуква отровите и лека по лека тия отрови си заминаха. А тия, които беха ме отровили, дойдоха, на тебе казвам, другите знаят, звъннаха на вратата и казват, тук ли е живял Петър Велев? Да, ние сме неговите наследници, така ли? Аз съм Петър Велев и те надолу по стълбите да ги нема. Те си направили сметката, хора. Казвам ти го това, защото не искам ти на сила да повтаряш това, което, но запомни, ако уповаваш на кефира, ако уповаваш на някаква билка, ако уповаваш, няма да ти даде Господ и царе. Уповавай на Бога, а Той да те ръководи какво да пиеш и какво да ядеш. Но пий витушка вода. Ето, Той вижда видение. Да попитам за това изследване, дали може да се помолите всички да знам как да отивам на това изследване, което е колоноскопията, там на червата, понеже не е опасно да ми го пробият. Какво има опасно? Да купиш вода и да умреш? Колоноскопия. Моля? Колоноскопия. Абе не я разбирам тая. Ами бъркаме по червата. Да, червата. Да се види дали няма тумор или нещо. Но там да са тия болки, обаче казвам, че съм много слаба. И затова така да се помолите да ми стигне информация дали да отивам или не. Ами ви се... Се страхувам от това нещо. Аз ви казвам, лекарите, те си имат свой си, нали, ние не можем да кажем да отидеш ли, да не отидеш на тая скопия ли, каква е там. Колоноскопия. А? Колоноскопия. Колонос. Но. Или гастроскопия. Това решавате ли? Колоноскопия е на дебелото черво. Но. Аз ви казвам, моята племница сега е болна отново, но преди 35 години и каза професор Киров, трябва да махнем това образование на гърдата. То е карцином. И ще започнем химиотерапия, лъчетерапия. А тя казва, може ли да не ме оперирате и да се откажа от лъчетерапията и химиотерапията. Не може. Защо да не може? Ами защото баща ти ще ни даде под съд и ще каже, какви лекари сте, що ме, ако ти умреш, що не сте лекували дъщеря ми? А може ли да се подпиша тук, че се отказвам от лъчетерапията, химиотерапията и от операцията? Ами тогава може. Румяна се подписва и ние се молим за нея и тя пред мен се изповяда, защото чета сега разни книги, че не трябва да се изповядаме, Бог ти знае греховете, ама какво? Той ни знае, ама трябва да понесем малко срам. Не трябва да се изповядаме. Има ли в Библията да пише, не трябва да се изповядаме греховете? Питам. Има ли? Ема, чета такива книги, че не трябва. Какво казва апостол Яков? Изповядвайте един други му греховете и молете се един за друг, за да оздравеете. За това Слово Божие ли? Слово Божие ли не е Слово Божие? Тия, дето го пишат, ритат срещу Божието Слово. Изповядвайте един други му греховете. Защо?
Защото след като си новороден и извършиш смъртен грех, няма Господ да те изцели, ако не изповядаш греха си. Така казва апостол Йоан. Молете се, ако някой се греши, но ако се греши, не за смърт. Ако се греши за смърт, не казвам да се моли. Значи няма смисъл да се моли. Човек, който греши за смърт и да се молиш, няма да бъде изцелен. Той трябва да си изповяда грех. Да изпълни това, което казва апостол Яков. Изповядайте греховете си и молете се един за друг. И тогава, като го изповядат, ще понесеш малко срам за греха си и така Господ ще те изцели и ще те освободи. И така внимавайте какво четете и как четете, защото има разни учители и това са естествено са от евангелските църкви, защото католическите православната църква, те се имат изповедални там, те си знаят, че трябва да се изповядат греховете, но и там стават грешки. Идваш тук един православен младеж, вика, вече ме е срам да хода да се изповядам. Защо бе, брат? Ами днеска се изповядам греховете и утре ги повтарям. Ема не ги повтарай. И вече ме е срам ти да вика да се изповядам. Не ги повтарай, спри! Затова, какво стана с Румяна? Един, сега, занесахме една дреха с сестра ми. Занесахме една дреха на Бачо Киров. И я помаза Иван Зарев, за когото сега пише, че Иван Зарев е бил доносник и предател. Царство небесно. И той Иван Зарев помаза тази дреха. И тогава страх Кева дойде при мен и каза, видях във видение Исус една така закръгленичка, пълничка жена, Исус сложи ръката си тука на гърлото. Сигурно е проблема и е в щитовидната жлеза. Може да е било щитовидната жлеза, оттам да се е получил. Викам, не, има на дясната гърда туморно образование, колкото яйце. Занесохме дрехата и след няколко дни сестра ми ми се обажда, какво бе? Румяна сутринта извика, майко! И вика, краката ми се подкосиха. Тичам аз, какво бе, Румяна? Буцата я няма. От тогава минаха 35 години. 35 години. Сега Румяна пак има проблеми, пак е болна. Какво да правим? След 35 години ще се молим. Симеонка, казаха, че към 4 часа може би ще дойдат. Нали знаете коя е Симеонка? Да. В покаяно състояние има същото заболяване, буца на гърдата, на млечната жлеза, рак. Рак. И ми се обадиха с нощи. И затова ви моля, ако имате нещо против Симеонка, простете й, прощавайте й, защото ако задържате, нали знаете какво става? Ако вие не простите от сърце, и Господ няма да прости вашите прегрешения. Ето майка й беше книжарка или печатарка? Майка й... Некои знае ли какво стана с майка й? Некои има ли? Връзки там. Беше отрязан. Моля? Беше отрязан кръка и беше срещнала Христина, която е работила с тази божурка и срещнала мъжът на тази божурка. И той казал, че кръкът на божурка е бил отрязан. Бил отрязан. Той мъж, който е приятел и какъв е там? Който ходеше при някакво екстрасенска. Да. Историята е такава, знаете, ние отидахме с Димчо, тя каза да изфърлиме книгите и с брат Георги и с още един брат Светлио. Напълнихме 6-7 чували с книги, след това обаче ни обвиниха, че сме изземали нотариалния акт.
Виктор Вирчев ме извика, вика, върнете натуралния акт на Симеонка. Викам, нема натурални влакове, не сме взимали ме. Ви натурален акт. Върнете книгите. Върнахме. Но, като вземахме книги, се молихме за майка и крака й беше почернял. От тук надолу беше черно, а отдолу стъпалото беше като на копито на животно. И след молитвата, тук се спуква това образование, изтича гнойта и крака се оправя. Върнете книгите след една седмица или 10 ден. Върнахме книгите, отрязаха и крака. И сега аз и прощавам за това, че е казал, че съм изел, нали, натуралния акт. И затова им казвам, сега на дъщеря каза, и намерихте ли натурал? Не сме. Идете си, извадете друг натурален акт. Дубликат. Другия става невалиден. Защото това обвинение срещу мене стои пред Бога. А Бог знае, че никакви натурални актове не съм се занимавал. И не ми трябва, за кого ми е натурален. А Виктор Вича вика, върни натуралния акт. Може ли да кажа нещо? Кажи. Защото аз я питах след време и тя каза, че майка и краката са и много добре и се възстановява вече. Да, когато се моли. И след това, като върне... И след това, като каза, върнете книгите, а в тия книги знаете какво има. Ето, тая седмица вехме в едно семейство, тая сестра от 50 години във вяра, баба. Дъщеря е вярваща, взета вярваща. Книги, библиотеката е пълна с богохолни книги. Дан Браун всичките му произведения. Отваряме една книга на много некакъв сега съвременен писател. Отваряме и четем. Този жесток тиранин Исус Христос се е родил в Витлеем. Чувате? Този жесток тиранин. Е, вие съгласни ли сте, че той е тиранин? Еми това стои в библиотеката на новородени, кръстени със Святия Дух, евангелски християни. Това стои в библиотеката. Ами проверявайте това, което слагате там, бе, хора. Естествено е, че проклетията е в домовете. Така, ще се молиме за Симеонка, ще се молиме и за това момче, където, но бащата слава на Бога, Бог да го благослови и свърли цялата библиотека, в два чувала напълни ги и ги свърли навънка. И свърли ги, защото вижда какво става с сина му. Сина му Алекс, ще се молим и за него. Проблеми с отделителната система, с храносмилателната система, болки, проблеми. Брат Иван от Дреновец. За живот и целение, защитата от дух на смърт. Брат Иван от Дреновец. Това е пенсиониран пастор, брат. А? Пенсиониран пастор. Пенсиониран пастор. На брат Юрий, на жена му баща. На жена му баща? Да, да, добре. На Васил Еленков е какъв брат? А на Васил Еленков баща му. А? И този брат, и това са братя. Братя, да. Да. Брат на бащата на Васил Еленков. Ами брат, наш брат, се молим и за него. Молим и брата и сестри. Пет инсулта е прекарал. Пет инсулта. Ами и шест да и прекара, ако Господ му дава живот. Моля ви, брати и сестри, да се помолим Бог да изцери. Кръста ми по милост и да благослови с вяра децата ми. Марина и Пламен, децата на починалия ми син Радослав. Силна вяра и спасително покаяние за всички. Амин, сестра в Господа.
Симона, полна от церебрална пареза, цялата дясна половина и психическо разстройство. Да се помолиме за Красимира, Бог да й помогне да спре, да пие и пуши. Да се молиме за всички, които пушат и пият, Господ да им помогне да не се тровят. Гица Андреева има болки в кръста си и трудно ходене и духовно изцеление в краката. Има болки в краката и трудно ходене. Подкрепете ме молитва сърдечните изследвания в понеделник. София Мед, Мила. Бог е добър, аз съм здрав. Благодаря на проявената милост към мен. Благодаря на всички за подкрепата им. Кольо. Господ да благослови Кольо. Добре. Други нужди има ли? Кажи, брат Димитре. Благодаря на Господа, че се каза ръцете на лекарите изцели Явон Цалилков и слава на Бога, че виждам вече перфектно. Искам, понеделник ще влизам пак за дясното око за операция и Бог да изпрати ангелите си и да изоперира и другото. Амин. Амин. Сестра Ваня. Искам аз, слава Бога, в сряда с моята дъщеря, ще викам по-силно за да чуваш, бехме на вилата, Пернишко, и падна гръм. Аз бях на двора и точно над нея, то нещо беше страшно, че няма да забравя никога. Падна гръм и обаче не се запали нашата къща, а съседната, там в двора, по-низката къща, то беше дим, то беше страшно нещо. И нямаше ток. И като нямаше ток, то съобщаваха, че Пернишки окръг и някои други окръзи, до вечерта ще се възстановява за тока, където няма. Ние чакаме до вечерта, но ток всички имат, само ние нямаме. И не знам този дето му горя къщата, защото той не контактува с никой, какво е някакво положение. Но аз говоря за Бога. И ние веднага си тръгнахме вечерта, дойдохме тук и търсихме човек, който да дойде да види защо нямаме всички на тока, ние нямаме тока. И тогава успяхме с брат Виктор, той беше свободен, и на сутринта заминахме пак по брата. Обаче се оказа, че не може да се намери причина. И се обадихме на ЧЕС и дойдоха с кола и се установи, че навън, дето е стълба, е изгорял нашия бушон. Ние сме само три запачки душа. Нашия бушон е изгорял, те го смениха. Обаче, като го включиха, той пак. Пак гръмна. И тогава казаха по времето на вас и се установи, че една жица на тока, която минаваше над нея за захранване на къщата, се опирала до Ламарина и е потърпила там и там е станало съединение. Късо се. И така нататък. Но аз... От гърма ви опази Господ. Да. Но дето гръмна, опази поне къщата да ни изгори, нали? Защото с инсталацията все още нямаме ток. Има само в една лампа, а навсекъде е пръщи, цялата къса. И искам да се помолим сега, на дизайнер с другите нужди, Господ да даде мъдрост на човек, който да дойде, който разбира, и Господ така да помогне, че да може да възстанови тока в сградата. Да. В
това е не проблема си. Брат Петър, добре. Да допълна. Защото аз съм свидетел на да. Половината работа. Нейната къща получава направо удар, гръм от небето. Къщата и станацията е прекъсната. Прекъсната от гърматевите. Аз като отидем дар, първо видях пошлона и видях, че няма ток. Викам, айде ток ни идва от главното табло. Дъщеря и извика техника на техниците, дойдоха наистина. Беше изгорял не само пошлона на вътрешта в къщата, но и главния. И главен предпад. Е, да, той ще и гърм. Пуснах ми, но се оказа, че къщата вътре има лошата повреда. Има кабели прекъснати. Половината къща сега няма ток, ще се отстрани. Еми... Има късмет голям да благодари на Господ, че... Ай, там е имало кабели. Имало е кабели и за това. Еми кабела за крана ще отпира в една номария. Ако е бил некъде... Да, некъде. И за това казват хората, като ходите при гърмотевици, не слагайте чадъра, защото с чадъра може да ви дойде гърмотевицата върху вас. Нали? Това е метална част от вас. Толкова силен чад на жек, но питате просто я върли. Настрани. Еми, това е удар. Благодаря в дълго време. То нещо беше се вражда. Един от моите деди е седял под едно дърво. И като е паднала гърмотевица по дървото, така че е опърла от дървото. И той, когато валеше, никога не отиваше по дърво. Отива е там на нивата в средата, вика, нека ме вали. Ама там до дървото е по-опасно. Абе да пази Господ. Опазил ви е Господ, ето, благодарите, това иска Господ. Благодари ми ти, Господи, че ни опази. Благодари ми. Кажи се. Моята операция мина, всичко е в ред, оказа се, че няма нищо страшно. Слава на Бог! Слава на Бог! Слава на Бог! А, кажи, Роси. И аз искам да благодаря, преди благодарим, но все пак да благодаря, че сте продължили да се молите тук за квартира, защото много ми беше трудно. Имах моменти, когато не можех да идвам на църква. И благодаря на Бога, че ми помагаше по един или друг начин, чрез сестри или братя. В течение на една година. Благодаря на всичко и за молитвите и благодаря да, Бога. Добре. Ще се молим за вас и за квартира. Да. Господа промисли. Сега ние сме с преговори там с Валентина. Тя има... Има една стая празна, но тя е... Апартамента е на нея и на брати. Дали ще можете... Йонкът ще ходи ли на морето или няма да ходи? По корабите. Не знаеш. Ако останете, дали на нея е необходимо там да й се принесе на масата някаква храна, тя се вече е по-добре, сяда, обръща се. Ако се уреди, едната стая да живеете и да я наглеждате там. Тая жена да я наглеждате. В такъв смисъл не да... Тя търси повече човек, който да я слуша, защото много говори и иска някой да я слуша и тя да му говори. Кажи стан. Да благодаря на Бога. Миналата събота бях с огнена, силна болка в лявото коляно. Благодаря на Бога, сега болката я няма. Слава на Бога. Да се молим за пълно изцеление. За пълно изцеление. Добре, добре. Започнах да ви казвам за хората, които са нали, за Симеонка. Ще се молим и за Юлия. Ще се молим и за това момченце, 16 годишния Алекс и за дъщерята на сестра Снежана Анелия. Много е зле. Анелия даде ми телефона, само пищи и крещи и вика. Страх ме.
Кажи се. За сестра Здравка да се помолиме да изхвърли всичко от тая къща. Тя изхвърлила нещата тия в чували, обаче в двора си. И е много зле със сърцето. И аз си казах, в двора ти това е в твоята част. Твоята част. Ти трябва да ги свърлиш на буклук. Била е 3 дни в болница, сърдечна недостатъчност, никак не е добре със сърцето. Със Снежана? Сестра Здравка. А, Здравка. Да изхвърли тия книги. Ама ние говорим, ето сега, да. Брат Куличев казва, нямам такова, какво беше? Убеждение. Нашето убеждение трябва да бъде убеждението на Божието Слово. Бог не се съобразява с нашето убеждение. Отиваме ние там и казваме, трябва да изпърлиш тия книги. Тя била библиотекарка, напълнила, взимала е книги, нали, бъркуват те, подменят. Трябва да изпърлиш всичко това. Нямам такова убеждение. И след това закъсва. Не може. Щом имаме до момента и знаеме, че имаме там такива буклуци, еми Господ ни чака да се опомни. И ще се молим с сестра Здравка, ето, вижте какво става. Същата и с малката Бойка. И тя няма убеждение, баща е казал, книгите са твоето богатство. Твоето съкровище са книгите, няма да ги пипате. Няма да ги пипаме, ама вижте какво става. Баща ми преди 10 дни получи сърдечна криза, излезе от кризата, но се оказа, че е заразен от бактерии от катетъра. Той като 10 дни не му отдаваха лекарства, се за Паркинсона, той започна да се схваща. В момента е на легло, не може да говори. А, и може. Да, не може да говори и да ходи. Моля ви да се молиме Бог да го привлече. Привдигне и да започне да ходи, но и да бъде и церен от плевмонията. И бактерии. Бактерии. И съсери. И бактериите. Момента е в Белград и в това състояние е трудно да бъде пренесен в България. Моли ми те за този човек, как се казва баща ти? Димитър. Да се молим за Димитър, ето сериозна работа, още един много сериозен случай. Господ да се смири над него в Белград, да го привдигне, да го укрепи, за да може да се прибере. Добре, други нужди имам. Ако няма да се изправим. Може ли само аз? А, кажи, кажи. Значи, аз искам да благодаря на Господ за това, че в работата ми осигури един много голям договор за изпълнение. Обаче нашата конкуренцията е много голяма. Нека да се помолим Господ да ми помогне да изпълня този договор. Какво да направиш? Да намалиш? Не. Господ ни осигури един много голям договор за изпълнение. Да. Обаче конкуренцията е много голяма. Нека да се помолим да ми помогне да го изпълня. Да го изпълниш? Да. Еми, че го изпълниш, разбира се, не се бой. Господ ще прави. Брат Пламен. За майката на брат Пламен. Ами да се изправим. Може ли само аз да кажа нещо? Кажи се. Значи на моя почета син, да се помолим за него, защото е Ваня отива да работи. Панчо, млакай бе. Жената говори, нищо не може. Челен удар и от
12 дена е в кома. В кома? Да. На 30 години е момчето. И да се помолим Бог да го събуди и да го изтърва. Добре. Господи, на Тебе разчитаме. Към Тебе викаме, Господи. Помилвай ни. Смили се за нас. Нека Твоята милост да дойде върху това събрание. Ние Ти благодарим, че си опазил сестра Ваня и дъщеря от този гърмотевичен взрив. Ние Ти благодарим и за всички, които са изцерени, за сестра Нева, че операцията минала и всичко е добре. Благодарим Ти за сестра Цветанка и Те молим за съвършено изцерени на краката й. Молим Ти за тия тежко болни, Господи. Смили се за Юлия. Помилвай я и благослови я, Господи. Молим Те за Твоята директна намеса в живота й. Молим Те, Господи, да й откриеш, ако има друга причина. Молим Те, Господи, да бъде Твоята воля, защото понякога ще има изцерение и чрез лекарите, и чрез ръцете на лекарите, защото и Ти си ги сътворил и Ти им дава знание. Но Те молим да попадне на подходящи лекари, на милостиви лекари, които си гледат добре работата. Не допускай да се влоши състоянието. Да, Господи. Молим Те да и простиш всеки грах, неправда и беззаконие, които тя извършила от малко детенце до днес. Молим Те да я очистиш от всяка наследствена обремененост. Молим Те да разрушиш всяка клетва, заклинание, чародейство, което е извършено срещу нея или тя е вършила, разруши ги, унищожи ги, за да няма дявола никаква база и никаква крепост в нейния живот. Разруши крепостите на дявола в живота и в семейството й и изцерия съвършено. Моля Те да изцериш стомаха и червата й, да заработи храносмилателната система нормално. Господи, молим Те за Симеонка, помилвай я, благослови я. Ето, тя извърши неща неразумни, майка й беше, започна да се подобрава заради някакви книги, които нито тя, нито потомството й ще ги четат. Се върна назад и всичко тръгна назад. Сега и тя е зле и ние Те молим да й подари спасително покаяние. Молим Те, Господи, да й простиш, ако тя е изговорила хули против мен, аз й прощавам. И ако е изговорила думи против това събрание, ние й прощавам. И Те молим и Ти да й простиш и да я върнеш от смърт в живот. Върни от смърт в живот и изгори това образование на гърдата й. Молим Те, Господи, за този човек, Димитър, Ти си мощен и силен да го възстановиш. Ти си Бог отблизо и си Бог отдалече. Ти си тук в София, Ти си и там в Белград. Затова Те молим, Господи, бъди до леглото на Димитър. Молим Те, Душе Святи, с Твоето огнено присъствие, изгори микробите. Изгори микробите и възстанови, Господи, и освободи го от двойната брохоплемония. Амин. Изцери го, Господи, и помилвай го, за да може да се върне в България, да се прибере там, където е. Докосни го сега, да чуеме добри вести от там, че Ти си докоснал, Димитър, че Ти си го благословил. Чуй молитвите на дъщерите му, Господи, те викат към Тебе. И ние се присъединяваме към техните молитви. Молим Те, Господи, за това момченце Алекс. Изцери го, Господи. 16 годишно момченце, хубаво момче. Господи, прости на родителите, че са напълнили къщата си с такива богохулни книги.
Моля те тия мерзости, продължи съвършено да очистят дома си. А и на нас ни изобличавай, ако има такива неща, които са мерзост пред лицето ти. Господи, помогни ги да очистим домовете си. Моля те за Румяна, Господи, преди 35 години ти я върна от смърт в живот. Сега те молим отново да я върнеш от смърт в живот. Ние четем в Йов. Това Господ прави 3-4 пъти с човека. Говори на сън в нощно видение. Един път, два пъти, три пъти, но човека не обръща внимание и тогава допуска болест. И болестта стопява месото и започват да се виждат костите. И тогава, като се намери ходата един на хиляда, ти ще кажеш, върни го от гроба, аз намерих откуп. Ние знаем, че ти си ходатаят Исусе Христе, Сине Божий, пред Твоя небесен Отец, и те молиме отново за изцерението на Румяна. Амин. Молиме те да ходатайстваш за нея, за да бъдат простени греховете й, да бъде очистена, да бъде върната от смърт в живот, за да се прослави името Господне. И Словото ти продължава, и тогава ще се обнови като на младенец и ще каже: кривил съм пътищата Господни, но не ми е въздадено. Господ показа голяма милост към мене. Амин. Молиме те, Господи, за всички други, които ето тук са записани за изцерение. Молиме те да ги докоснеш и да ги благословиш по-отделно. Молиме те за сестра Здравка. Алилуя. Помогни тия чували с литература, която е мерзост пред тебе и се хули твоето име, да бъде изсвърлено от този двор. От нейния двор, да бъде запалена, изгорена или изсвърлена на бухлука. Молиме те, Господи, смили се за сестра Здравка и за дъщеря Яна, и цери ги и помилвай ги. Смили се за Мила, има сърдечни проблеми. Господи, понеделник, ние те молиме, ти да и цери сега и на изследванията да бъдат нормални. Да, Господи. Бъди с нея и помилвай я. Господи, молиме те за Колео, има нужда от изцерение, от здраве. Покажи милост към него, благослови го, Господи, и подкрепи го, смили се за него, да бъде здрав и силен. Амин. Милост, Господи, за Иван от Дреновец. Ето, 5 инсулта е преживял този наш брат и ние те молим и сега да го укрепиш, да го изцериш. Алелуя. И да го върнеш от дух. От дух на смърт да го освободиш. Той това иска. Този дух на смърт в името на Исус ти заповядваме да напуснеш духа, душата и тялото на брат Иван от Дреновец. Напусни тялото му, отивай там, където Бог е определил място за тебе. Молиме те, Господи, и цари кръста на тая сестра, която има проблеми с кръста, и благослови децата и подари им вяра. Благослови тия деца Марина и Пламен. Моля те, благослови ги, те са сираци, на баща им Радослав е починал. Придай им вяра, Господи, защото ти си баща на сираците и ги пази от лоши приятели, от лоши другари. Господи, смили се за Симона. Освободи цялата и дясна половина от церебралната пареза и освободи от психическото разстройство. Милост за Красимира, Господи, освободи от цигарите, алкохола, но и дай и ревност и твърдост да
се противи на цигарите. Ето вчера некои разказваше, имаше случай как са се погносили от цигарите и ти си подействал и от алкохола и си ги развързал тия сестри. Молим те за Гица Андреева, има болки в краката и трудно ходи. Смили се на тази жена Гица и цари краката й. Сега те молиме, Господи, помилвай ни и благослови ни. И те молиме и за майката на брат Пламен, укрепи я в старините й. Мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи, със силата на изцелението в Исус Христовото име, помилвай ни, изпълни ни със силата си и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Молиме те, Душе на истината, чрез Словото Божие, за което е писано, Той праща Словото си и то го изцелява. И затова те молиме, Отче Святи, и прати Твоето Слово сега върху това събрание. И то да ни цари от всяка болест и от всяка немощ. Да, Господи. И в раните на Исус ние получаваме и царение. И чрез раните на Господ Исус и силата на изцелението в Исусовото име, молиме те, Душе на истината, мини сега от човек на човек, от глава на глава, от сърце на сърце. Молиме те, изцели всички тия люди, които имат различни проблеми. Изцелявай, премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцели очите на брат Димитър. Изцелявай уши, отпуши ушите на уния, които не чуват. Молиме те, Господи, изцелявай хранопроводи, изцелявай стомаси, панкреас и черва, тънки дебели черва. Изцелявай, Господи, изцелявай черен дроб, изцелявай бели дробове, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай простати, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай мускули и нерви, изцелявай кръвоносни системи, изцелявай от разширени вени, изцелявай сърца, изцелявай кожни заболявания, изцелявай генитали, изцелявай душевни заболявания. Изцелявай, Господи, от всяка болест и от всяка немощ Твоите деца и Твоя народ. Благослови подобни събрания в този град и в цялата ни страна. Благослови тия деца, Господи, молиме те за нашите братя от турския етнос. Благослови ги, разреши този проблем, който беше пред представен. Благослови синовете на нашата сестра. Моля те да ги опазиш от този демон на хазарт, ако все още не са се освободили от него. Молиме те, Господи, и цари, и децата, и внуците им. Ние ти благодарим, че си ги привлекал към себе си да ги направиш наши брати и сестри, твои деца и синове. Алелуя! Слава да бъде името ти! Молиме те и за малкия Борислав и баща му. Бъди и върху тях, благослови ги и развържи Борислав от цигарите, алкохола. Да, молиме те, Господи, за всеки, който иска да бъде освободен. Да, Господи. Докосни се до него, ти казваш, дойдете при мене, всички отрудени и обременени. И много християни са обременени от цигари, от алкохол, от наркотици. Простирай ръцете си, развързвай ги, освобождавай ги и царявай ги, Господи на силите. Слава да бъде на името ти, милост, Господи. Благослови ни, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, Отче Святи и Праведни. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата,
да се святи името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Молиме Те, Господи, за Анелия. Този дух на страх да напусне, свържи го, Душе Святи. Моля Те, Господи, с огнения меч на Божието Слово, този дух на страх да бъде изхвърлен от тялото й, от ума й, от сърцето й, от духа й, от душата й, от дома й. Дома на сестра Снежана да бъде очистен от дух на страх. Ако има окултна причина или нещо, което те не знаят, посочи им го да бъде изхвърлено, за да не пострадат поради тая мерка. Молиме Те, Господи, помилвани, благословени с нас и сега Те молиме за тези дрехи, да ги осветиш. Господи, ние сме свидетели, как ни цари брат Йордан, като се помолихме на една дреха и занесаха тая дреха в Якоруда. Той беше болен от рак на белия дроб и рака на белия дроб изчезна. Молихме се за Бонка, детето беше обрало в утробата й и върху една дреха. И Ти възкреси това дете и то се роди живо и здраво. Слава да бъде името Ти. Алилуя! Сега Те молим и издигаме тези дрехи да ги осветиш и като бъдат поставени върху телата на болните, да извършиш това, което на Тебе е угодно, да ги изцелиш, да ги помилваш, да ги възкресиш за нов живот. Амин! За Димитър, бе благодаря. За Димитър има нещо. За Димитър. Ето тук пред амвона виждам такива две големи като цветани, като маргаритки, такива маедри, с
тъмна птиченка в серапата по полувека. Тия две маргаретки... Три. А, три. Галина, имате ли вие две сестри? Не, две сестри. Аз и сестра. Две? Да, и баща. А тук той вижда три маргаритки. Може би да. А майка ви жива ли? Не, почина преди 10 години. Еми не знаеме, тия цветя, но малко са увехнали. Малко сте увехнали, оплашени си сигурно. Ободрете се, ободрете се и уповавайте на Бога, не се очаквайте. Когато се молеше за всички нас, Господи, изцели това, помилвай ни, прости ни. Колко пъти кажеш една дума, о, слиза. Да, слава на Бога. Господа, само трябва да го приеме. От нас иска да го приеме. Първо искам да разкажа един сън, който имах на щастие, който е предупредителен и брат Петър му го разказах и казах да го кажа. Значи сънувам едно тъмно помещение. И аз съм вътре явно. И започва страхотно бучене разтрисане. Силни вибрации. Показва се, че това е много силно земетресение. Началото на деня, рано сутрин беше, по-късно гледам през прозореца и видим, че блоковете се накланят, буквално е така, трещи и всичко ручи, като земетресение най-малко 11-та степен. Сега скоро имаше в Мексико, в Чили нататък. И след малко пристига една моя роднина и носи едно бебе. Казва, пред 8 преки тичах, да отида да го взема, да го доведа, запалена беше светлината. И като свърши всичко това, видях, че няма абсолютно никакви разрушения. Но това е някакъв вид предупреждение. Предполагам, че понеже виждах жилищни блокове, става просто голям град, може би. Не ми се каза изрично, че е София, но да внимавам. Просто ви да се молиме. Господ да ни опази от всичко това, което има да дойде върху тая вселена. Ще има и земетресения, и градушки, и заботени, и там пише на 4-5 места в Стария Завет. Всичко това е приготвено за наказание на нечестивите. Господ да ни опази и каквото и да има, да ни опази. Искам да ви припомня само, че в... Когато стана земетресението в Вранча, дойде един пастор от Романия и каза: Романия не е пострадал нито един евангелски християнин. Нито един. Въпреки разрушение. Господ знае как да опази своите си. Не бойте. Така, за Йоанна виждам един танк, който си е дигнал леко оръдието и върви напред. Моля ви, ще бъде отпаден. Не бой се, със Святия Дух всичко ще бъде наред. Амин. Божия Дух ще ти помага. Амин. Нещата се оправят. Така. За Симеонка. Рак на гърдата. Кантар. От тия старите кантари с два съда и с стрелка, обаче стрелката се движи така непрекъснато. Наляво, надясно. Ами има колебание, тя трябва да вярва, че Господ ще я изцери, може да изцери. Тя ту вярва, ту не вярва, ту вярва, ту не вярва. Така, след тази на Йоанна сетих се за какво става, просто не ти се молеше за много и различни неща. Непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайна, ще ви въздаде наяво. Амин. Да се научим да благодарим. Много е важно. Да благодарим. Има за какво. Нали? За Димитър, който е в тежко състояние в Белград, виждам линейка, която се движи по шосе. Отива бърза помощ при Димитър. Тая бърза помощ е небесна бърза помощ. Нали, приеми го така.
За твоята племеница Румяна чувам тик-такане на часовник. Явно часовника е голям, обаче се чува так, так, так. Равномерност и работа. Равномерност е време. Има време. Давай се време. Време. Да. Ако има нещо да изповядаш. А, за сестра Здравка. Значи виждам книгите изсипани от чувалите и запален огън. Защото ти се моли да бъдат изгорени и това виждам. Спри малко да им кажа нещо. Имаше едно момиче, което страдаше и беше много зле от бутонета. И ние се наговориме. Нейните родители, т.е. баща е, и баба и дядо и са отдолу към Арци. Тя ги познава, него не го познава. И се оговаряме да отидеме в Бутонец да се молим. Обаче като отидеме в Бутонец, нея няма. Като отида долу към Арци, ми казва, че е в Камарци, нея няма. И все се разминаваме така продължение няколко месеца. А по телефона и говориме, ако имаш такива книги окултни, защото тя се е занимавала нещо с някакво чародейство, изгори ги. Обаче тя вика, приготвила съм ги. Приготвила ги, ма не ги изгорила. И се оговаряме един ден, 5 часа да отидеме в Бутонец. И с Димчо се срещаме и му се обажда началника. Веднага тръгва и за Бургас. Веднага. И аз си се обаждам. Нема да може да дойдеме, защото Димчо заминава за Бургас. Обаче тя излиза, отива там на в една градинка и запалва книгите и ги изгаря. И след половин час началника му казва: няма нужда да идваш в Бургас, върни се. И ние отидахме там при това момиче, много зле, психично болно. И тя изгори всичко това, което е видяла, занимава се с някакво чародейство, което се е занимава, тя си знае. Помолихме се за нея, молихме се, майка и тя имаше проблеми, викам, ела сега да се молим и за... Не, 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 само тя да се оправи, тя да се оправи. И мина, може би, 2 седмици ли, и в младост там мина, в младост, и едно момиче вика, Чичо Петре, Чичо Петре, какво бе, какво стана бе? Здрава съм, на работа съм, вече работа. Разберете ги тия работи, колко пъти ги повтаряме. Второзаконие, 7 глава, 8 глава. Абе, очистете всички тия буклоци, бе. Влизате под проклятие. Има ли така мерзост? Така мерзост в дома ви, Господ ще ви помете заради, тая мерзост ще ви изгори домовете. Разберете го това. Не може да седи на един човек 50 години новороден, кръстен и вътре да му седи книга хула против Господ Исус Христос. Разберете ме, ма очистете домовете си. Нема да стане така, както вие си. Ми то голем раз, заради една книга. Заради една книга нема да ви си. Заради една книга, Бойке, нема да стане. Очисти дома си. Това съкровище е боклук. Боклук, вътре са хули против Бога. Кажи, кажи. Така, мисля с търси. За нея, да. Туалетна и трябва да стои. Кажи, кажи ти къде има туалетна. Негова сестра. Може ли да я заведете за туалетна? Айде, сестра. Там с тази сестра ще ви заведе. Полеки. Така, за сираците, които баща ни е починал, виждам една жена в черно облечена с черна забрадка. Тук ли е бабата, където даде бележката? И нема я, тя си отишла. За майката на Пламен я виждам да ходи съвсем бавно, подпирайки се на бастун и той казва, че така ходи. Има ли бастун? Да. Едно стъпло. Аз отивам само кофитанк. Абе, брат Петре, къде ти е бастуна, бе? Викам, къв бастун, бе? Махай ти с тия бастуни.
За брат Димитър за изцерение, значи виждам човек, който огрява очилата. Дясното му око, да. Дясното ти око. Огрява дясното му око, със силна има такива изследователски апарати за очи. И окото му абсолютно бисто. Амин, амин. Господ да действа, да. Амин. Така. За Амелия, дух на страх. Значи за нея виждам една линейка да стои и второто виждам един свещеник, който държи кръст в дясната си ръка. Значи оплакаха ми се няколко сестри, че линейките изобщо 112 не отговарят. Изобщо не отговарят. Има нещо, нали, някой там припаднал и нещо станало. Върти ме, върти ме, върти ме. Не отговарят. Нека чуят, да вземат мерки. Така, и за дрехите, Псалом 1, 23. Псалом 1, ако сме в света, знаете какво става. Знаете какво става там. Приятелството ви бе със света е вражда против Бог. Ако ходите по съвета на нечестивите, ще нагазите в калта. Ако стоите в събранието на пресмивателите, без да се усетите, ще се пачете да се смеете на тия, които се пресмиват на Господ и ставате съучастници. И ставаме съучастници. Затова настрани. Бягай, Лоте, за душата си. Някой друг има ли нещо да каже откровение? Брат Димитър, заповядай. Ако някой ще си отиват, да си отиват сега, после да друг. А, там има съдокара. Чакай, чакай да се помоля. Надясно, надалява. Какво е? Карцином. Господи, моля те, възми от смъртва в живота. Господи, ти си мощен, ти възкресяваш мъртви. Господи, ето ми Исус Димитър, Димитър се молихме за Йордан от Якоруда. Целият му бял дроб беше опанат от рак, от карцином. Ти стопи карцинома и той отиде по гората да се чете рога. Моля те, Господи, ти си същия вчера, днес и във веки. Моля те, Господи, това да стане и стая наша сестра. Помислете, каквото ти е съгрешило от малко детенце до днес по Русия, твоята кръв и прости греховете. Очисти от всяка неправда и цели я съвършено. Княже на болестите, душе на рака, заповядваме ти в името на Отца, че ми Светия Дух да напустеш това тяло. Вън, напусти тялото, напусти душата й, напусти духа й, напусти дома й, отиди ми там, където Бога предоказва за тебе. В раните на Исус бъде и церена. Господи, ето казваш във Словото си и те викат към тебе. И ти праща Словото си и то го изцерява. Врати Словото си сега, върху тая наша сестра. Врати Словото си и цели, Господи, слава да бъде и Господи. Твоето Слово е огнен меч и затова стоя огнен меч със Словото Боже. Изгори това образование, унищожи това образование. Няма на болестите, напусти това тяло. Боже ми ти слушай сега ти разрушителата на дявола в това тяло. Цели и помилуя. Сине за милост мили се за мен. Слава да бъде ми на ти. Благодари ми ти, Господи. Амин. Запариш те клетка кибрит. Какво? Клетка кибрит се запари. А преди това беше там тази, дето му се види. Да, да ти бъде за мъде. Ето на Отца и Сина и Святого Духа, Исус Христос и Сия, Боже Дуй да бъде, нека Това пренесило за Твоя Дух. Господи Бог, амин, амин, амин. Ами това вече се бъде, едно чуваш ли?
Чуваме, Бог велик, Бог страшен. Бог велик, Бог страшен. И да изгори ракото. А? И огън да изгори ракото. Да. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Вижте какво, брат, преди да се искам да ви дам малко сведения. Всичко, което правим тук в нашите събиране, е постъпено чрез нареждане, което Господ дава. Ние не се молим накрая. Не завършваме с Господня вечер. Не завършваме с Отче наш. Обаче Господ внушава. И ние като почнем, Господ почва да действа. Сега, за помазване на дрехите. Ами Господ не да вършихме нещо, много хората са противопоставиха, като няма да го описано в Божието Слово, макар че има там някакви неща. И Бог укрива на брат Бабулев, защото той занашеше нещо, помазахме. Вика и той, Господ каза да продължавате да помазвате дрехите. Така че каквото правим тук, го правим чрез минане на време. Господ внушава, това трябва да правиш, това трябва. И ние стигаме до там, че трябва да изчете Божието Слово. Ние започваме направо да се молим за Бог, за болните направо. След това Господ служи на брат Петър. Викам, трябва нещо да се чете от Словото, да знаят хората, че Господ е този, който действа. И почнаме най-напред само текстове, които Бог е изцелил, за да може да влияе чрез това слово в сърцата на тези, които да се молим. И постепенно се стигна до това положение. Ами, тук, ако искаш, може да дойдеш, ако не искаш, може да си отиваш. Сега ние издадохме, разделихме майко, да се, като се молим, да завършиме всичко с молитва и после да четем малко от Божието Слово, като за довиждане да останем със Словото, което Бог ни дава. Ама ако не искате да оставате, ми не отидете остава. Вижте какво? Всички работи, които се вършат в църквата и които Бог върши, са доброволни. Ако искаш, ако не искаш, не може. Никой не може да задължи тук, защо? Ами ако искаш, идваш. Но когато си дошъл, вече трябва да се съобразява със среда, който е тук, който е въведен не по наше желание. Господ иска по този начин да бъде и ние вършим това. Почнаме какво? Прибавихме символа на верата. Ми първо не го казахме. Ми постепенно Бог ни навежда и ни внушава с този брат или онзи какво да се вържи и как да се вържи. Така че това е редът, който е установен не от нас. Ние не го искахме да го. Ние мислиме по този начин да бъдем, а Господ иска по Неговия начин. И затова ние вече не се съобразяваме. Ама така трябва, какво Господ казва. А какво така трябва, това ти трябва. Твоето мнение е такова, моето мнение е такова, ама Господ казва така. И затова ние се придържаме какво Господ казва в Словото. И сега, законът Господен е съвършен. И не може да служи, вижте, разнася се между българци, между евангелисти и не знаем на друг, че ние сме свободни от закона. Няма такова нещо. Това е учение, което е противно на Божието Слово. Не може да си свободен от Божия закон. И сега, за кого настояваме да очистим домовете си? Аз ви го прочитал, съм го един път и пак ще ви го прочита. Да видите какви са последствията от това, което ние вършим, а Бог иска да не го вършим. Второзаконие. Искам да го запомните. Запишете си го. Второзаконие, 7 глава. И там ще чета само последния стих, а вие може да си четете повече вкъщи. И да не се внася в дома ти никаква мерзост. И внимайте сега, за да не станеш
обречен на изтребение като нея. Разбирате какво казва Бог? Значи ако сложиш мезус в дома ти и тая мезус Бог е обрекал на унищожение, ти вече ставаш като тази вещ и си обречен на унищожение. За какво ще се молиме тогава пря? Моли се за това, за моя жива, а той си държи мерзостта в твоя дом. И затова тук настояваме дома да се очисти. Защо? Да не станеш и ти обречен като тази вещ за унищожение. И Бог те обрича на унищожение, ти искаш да те спази и как ще стане? Да те помила, да те даде. Ти поддържиш това, което Господ те обрекал на унищожение, и казва, и ти ще станеш такъв, а се молиш Бог да те изцели, няма да стане. Второзаконие, 7 глава, 23 стих и 27, 28 стих. Или така, двата последни стих. Да не станеш и ти, като не е обречен на изтребление. Да се отвръщаваш от нея. Затова, което искаме ние от Амвона, това е според Божието Слово. Не, че аз имам каприса, бе тия книги трябва да се изчистят, защото аз не ги харесвам, въпросът е Бог казва така. И ние, ако слушаш гласът на своя Бог, а и изпълняваш заповеди и вършиш повеленията му, тогава следва тези благословения. Но ако не слушаш, не вършиш онова, което Бог казва, кой искаш благословение тогава? За кой идвате тогава тук, като държите мерзостите в домовете? За кой идвате? Няма да стане. Така че всичко това, което го вършим тук, е какво Бог казва и ни се стараем да го вършим. Бог казва така. А не еди кой си казал така. Преди няколко, то беше преди един месец, в кафенето в църквата в Първоенгелска долу, сме събрали 5-16 души, пяхме може и Божието повече и разговаряхме така. Още вместо да се отидем веднага, то продължиме до 1:30 там. Един младеж каза, ама вика, Кавен казвал така. Учение. И аз знаеш какво отговори. Ама аз викам, не съм калвинист. Аз съм християнин. Христос казва така. Повече не ме интересува какво казва този или онзи. И така, ако искате, добре оставате. Но ако то искате, вратата е отворена. Бог не иска да правим нещо от принуждение. И тук трябва да се пазим от... Ама Бог казва така и не го правим, понеже Бог го казва. Ама ти вътре в себе си не си доволен. Ама Бог го казва, аз няма как трябва да го направя. Бог не го приема. Това трябва да го знаеш. Бог не приема, понеже Той го казва, ти трябва да го вършиш, понеже Той го казва, а ти не си убеден да го вършиш. Ние вършим неща от любов към Бога. Ами Той ме обича. И как да направя нещо, което не е по неговата воля. Е, това е мотивът. Как да направя нещо, което Бог не обича? Помните ли си свидетелството на Йосиф, който казва, как да съгреша на Бога? Това не се интересува от другото. Как да съгреша, вика на Бога? Какъв е мотивът, който те движи? Този мотив е от любов към Бога. Защо? Ами този мотив движи и Бога. Защото Той не обича, затова всичко ни дава. Не от друго. Той не обича. И това е, което казва апостолът в посланието към Римляните. Бог, поради голямата си любов към нас, не обича. Дава милост. Той показва своята си. Защо? Защото не обича. Мотивът, който движи Бог към всеки един от нас, е неговата любов към нас. И този мотив трябва да движи и мен и теб, че обичам Бога. Ама не, че ще бъде ще ми даде наследство, не, че ще бъда
в раят, понеже Бог ме е спасил, а го обичам. Другото ми може да не даде нищо друго, но аз го обичам. Защо? Еми как да не го обичам? Как? Мотивът винаги ги спомняте като върши. Йосиф, как да съгреша на Бога? Как? Е, Господ каза да нямаш мерзо в дома си. Е, как да го поддържиш тая мерзо в дома си? Как да съгрешаваш на Господ? Мотивът е точно това, което Бог следи. Какво ни движи? Аз искам да направя нещо, обичам този човек, искам да му помогна. Ама мога, може да не се осъществи това мое желание. Ама Бог го смята за извършено, защото мотивът ми се е движил това. Някой ми е възпрепятствал, аз съм бил възпрепятствал. Но аз съм искал да го направя. И Бог го счита, че съм го направил. Може брат Петър да има такива случаи. Аз съм обещавал на някой да се моля и след това забравям. Ама друга ми благодари, че Бог подействал в молитвата. Аз не съм се молил за него. Аз съм обещал в момента, от умът ме изчезнал. Ама Бог го счита, че си го извършил и помага на човекът и той е удоволен, защото Бог е извършил нещо в неговото живот. И той благодари на Бога. И песла благодари ме. Аз съм го забравял дори. Но Бог не забравя като нас. Той гледа, какво ме е потикло да обещая на този човек, че се моля за него. И сега, знаете, като понеже си имал така, като каже някое нещо, аз веднага спирам другите работи. Моли се веднага, защото може да изчезне. Като ми съобщи някой от дома този случай, може за него, аз спирам всички дрива. Веднага започвам да се моля за този случай. Спирам всичко друго. Защото дяволът си нема работа. Умът може да изневери накрая. И затова винаги се молете. Винаги. Защо? Даваме възможност на Святия Дух да действа в умът ни и не сам, а Божия Дух да ни използва в молитва за нуждите на другите. Когато размишлявате тези неща, ако някое име на човек, който вие познавате или го знаете, дойде във вашия ум, този човек има нужда от молитва. Спираш другата работа и молиш за него. Така е, което Бог действа. И това мотивът трябва да ни движи любов към Исус Христос, любов към братята и винаги да се отзоваваме на нуждите на святиите. И сега се продължим нашите размишления. Глава 8, Откровение. И когато отвори седмият печат, застана мълчание на небето около за половин час. И видях, че на седемте ангела, които стоят пред Бога, се дадоха седем тръби. И друг ангел, който дойде да застана при олтаря, държейки златна кадилница и нему се даде много тъмян, за да го прибави към молитвите на светиите на златният олтар, който бе пред престола, и кадилният дим се издигна заедно с молитвите на светиите. И ангелът взе кадилницата, напълня се с огън от олтаря и хвърли
от, на земята и настана гръмове, гласове, светкавици и трус. И седемте ангела, които държаха седемте тръби, се приготвиха да тръбят. Като се тръби първият ангел, настана град и огън, размесен с кръв, който бидоха хвърлени на земята. И третата част от земята изгоря. Също и третата част от дърветата изгоря. Изгоря и всяка зелена трева. И като затърби вторият ангел, нещо като голяма планина, пламнала в огън, се хвърли в морето. И третата част от морето стана кръв. Та изняха третата част от удушевените същества, които бяха в морето, и третата част от корабите биде унищожена. И като затърби третият ангел, падна от небето голяма звезда, която гореше като факел, и падна върху третата част от реките и върху водните извори, а името на звездата е Пелин. И третата част от водните водите станаха Пелин, и много човечки умряха от водите, защото се вгорчиха. И като затръби четвъртият ангел, третата част от слънцето и третата част от луната и третата част от звездите биде поразена. Тъй, щото да потъмнее третата част от тях и третата част от деня да не свети, така и третата част от нощта. И видях и чух един орел, който летеше сред небето и казваше с висок глас: горко, горко, горко на земните жители поради останалите тръбни гласове от тримата ангели, които още има да затръбят. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава очи благи. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим очи благи, разкривани словото си, чрез Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И Ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим Твоята воля. И това е нашето желание. Но ни сами нищо не можем да направим. Но Ти си всемогъщият Бог. Ти всичко можеш. И затова Ти се молим да ни изпълваш Духа си, да ни даваш сила и мъдрост, да вършим волята и чрез нашия живот да бъдем за прослава на Господ Исус Христос. Молим Ти се да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. И Те благодарим, Отче благи, че си не разкрил тези неща в нашия живот от Твоето Слово, чрез Твоето Святи Дух и чрез силата и просветението на умовете ни чрез Господ Исус Христос. И затова Те се молим да ни благословиш по-отделно според Твоята благодат. Ти знаеш нуждите, проблемите на всеки един от нас. Ние го внеем за Твоето царство. Ни виждаме църквата да бъде наистина светилник, който да разнася благата вест, и всеки един от нас да бъде верен Твой свидетел. И
затова оставяме себе си, живота си, домовете си, църквата си, в своята мощност да ти са очи благи и ти се молим, действай със твоята благост за прослава на твоето. Благослови ръководени наставявания, благослови нашата страна, очи благи. Ние се застъпваме за нея. Ние желаем нейното спасение. Желаем спасението на нашия народ. Господи Исусе, ние сме част от твоята църква. Но ние сме част от този народ. Ние живеем между людите. Ти си благоволил тук да бъдем. И затова ти се молим. Застъпваме се за нашия народ. Желаем неговото спасение. Затова молим ти се да простиш греховете, да изчистиш престъпленията. Ние съжаляваме за всичко, което сме вършили и било противно на твоята воля. Люди, които сме се съпротивляваме на твоята воля, люди, които злословим твоето име, люди, които проливаме невинна кръв, защото произвеждаме оръжие, с което се пролива кръв. Отче благи, това е грехът на народа. Люди, които сме преследвали и преследваме твоите свети, люди, които сме събарали и събараме твоите домове. Всичко това е грехът на нашия народ. Но ние се застъпваме за него. Ние желаем неговото спасение. И с това ти се молим да излееш твой дух на покояние, да осъзнаем своето състояние и да извикаме към теб. Та наистина да настъпват осъжителни времена от Господа за нашия народ. Затова молим, действай с твоята благост, както ти намериш добре, за прослава на Господ Исус Христа. Всичко това молим в Неговото име, комуто бъде слава вовеки. Амин. Сега седнете. Застана и каза, какво е това за първи път, каза. Тишина. За половин час, според преценката, която прави апостол Йоан. Цялото творение чака, да видим какво ще последва. Защото те вижда, като се отварят печатите, следват едно след друго обстоятелства, които съпътстват дадените действия от Божия Дух. И затова тук е в едно очакване, какво ще постъпва сега. И какво вижда апостол Иван? Седем ангела, които предстоят пред Бога. Значи те са винаги пред Него. И спомнете думите, които казва Архангел Гаврил на Дева Мария, на това е на Захария, бащата на Йоан Кръстител. Престоя пред Бога. Значи ангел винаги пред Неговото лице. И тук можем да си спомните думите на Исус Христос, който говори за малките деца. Техните ангели са пред лицето на Бога. Ангелите престоят. Те са висите. Те веднага бързат да изпълняват това, което Бог им нарежда. И сега тези ангели казват, седем ангела, които престоят пред Бога, те чакат нарежданията. Какво става преди това? Олтар, който винаги има огън, гори жар. И от този жар взима ангелът в една кадилница, златна. Обърнали сте внимание, Бог използва много неща от металите и техните външен вид за духовни неща. Кадилница златна. Това е людите, които вярват в Бога. Имат вяра. Вярата се и се равняваме с златото. Това го казва апостол Петър в неговото първо послание.
вземете вярата. И там говори. И златото, вярата Бог е прочиства. Както златото се прочиства, така е нашата вяра, която Бог очиства. И какво прави ангелът? Пълни тази кладилница и слага една шепа темен. И този дим от тъмяна, аромат, се вздигла нагоре и се съединява с молитвата на светиите. Бог се присъединява към молитвата на своите светии тук. Фигурно го представя този тъмян. И затова Божието присъствие, Святия Дух, е придружен с аромат на тъмя. Това може да го усетите. Може брат Петър да си спомня един случай. Бяхме в дружба, когато ръцете не мирише, той и аз го питах. Той мисля, че излезе вънка, да не би някой да излезла, та да принася този аромат. Ама ние го чувствахме. Той беше с нас. Ароматът, който е изява присъствието на Бога и Той се присъединява към нашите молитви. Святи Дух ходатайства заедно с нас за светиите и техните молитви. Защото молитва без Святия Дух нищо не върши. Има една много хубава книга, ако не сте намерили, намерете да я прочетете. Духовната война от Джон Баням. Джон Банян представя човешката душа като един град, който се защитава от попълзновението на дявола. Той го напада. И врата уста, врата ухо, врата ухо, вкус, тези, чрез които ни влизаме в допир с този свят, Джон Банян ги представя като врати, които светът действа в този свят. И дявола напада с голяма армия градът, обкръжен от всякъде. И жителите на града се същават, ама чувстват, че няма да може да удържат битката. И това вожд вяра, един от жителите на града, казва, трябва да се молим. Да искаме помощ от Шадай, царят. Обаче вождът казва, молитвата трябва да бъде подписана от върховният деятел. Той дава името на Святия Дух, върховен деятел. И притуря, ако молитва не е подписана от Святия Дух, от върховния деятел, царят не е разглежда. Разбирате ли смисъла? Какво ни казва Христос? Да се молим в Неговото име, чрез силата на Духа. Това са молитва. Молитвата към Бог Отец в името на Исус Христос, чрез Святия Дух. И затова апостол казва в посланието към ми, не знаем ли какво да се молим, но Духът знае. И затова трябва да се молим в Духът. Затова молитва чрез действието на Святия Дух в сърцето ни, в името на Господ Исус Христос към гладният Господ, който владее вселената и Шадай, всемогъщият Бог. Така молитвата на светиите е в името на Господ Исус Христос към Бог Отец, чрез Святия Дух. И затова ангелът представя как Святия Дух поднася молитвата на с кратилния дем, с тимът,
който изпълва цялата Вселена, Божието присъствие. И тогава започват тръбите. Но преди започване тръбите, Бог създава едни неща, които са за всичките човеци. Хвърля огън от престола на земята. И какво става? Земетрес, огън, кръв, гръмове, светкавици. Започва въздействие върху силите, които действат на тази земя, че и онова, което Бог е сътворил, започва да приема своето въздаяние. Има една мисъл, ние ще дойдем, мисля, че беше към 10-та глава, че човеците ще бъдат наказвани от това, че са повреждали земята. И за това ще отговаря, че сме повреждали земята. Така го пише тук словото. Така че внимавайте дали държите чисто земята или не, защото Бог иска да я пази. И след това започва първият ангел за тръби. И започва очистването на видимото творе. Една трета част от земята изгоря. Втората тръба, една трета част от всичките дървета се очисти. Третата, една от водата, трета част, изпълнена с кръв. Спомнете ли си молбата, която отправиха тези мъченици под престола? До кога, Господи, няма да въздадеш за нашата кръв? И тук какво? Превърна водата в кръв и езерата, и изворите, и реката в кръв. Та тези, които са проливали кръв, да пият кръв. И казва, и една трета от човеците. Нещо друго, една трета от морските съдове, Мария. Тези четири ангела въздействат, Бог унищожава чрез тях една трета от всичкото видимо творение, което е осквернено от грехът. И трите тръби са много опасни вече. И Бог предупреждава, че си един от ангелите, като орела. Горко, горко, горко. Горко е много обхващаща дума, но е много по-богата, колко е смислът в нашия речник. Тая дума горко се употреба най-напред от пророк Исаия. Той като видя Бог, горко ми загинах. Четох едно изясняване на тази дума в еврейските езики. Че горко е, просто изчезвам, нямам. Просто разлагам се, нямаме вече, изчезвам. Това значи горко. Горко. Свършено с мене. Аз съм изчезнал, нямаме вече. Именно такова предупреждение казва ангелът, този орел на човека. Идва нещо, което е много свръх вашите възможности да го понесе. Горко, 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 нали дойде. Обаче, винаги трябва да помним нещо, което Бог извърша преди това. Някои люди сега се страхуват, че ще дойде Антихриста, ще им сложи печат. И много от вера, Бог уплашват се, стремят да видят какъв е и се гадаят, да разберат какво е печат
и един не знаеш какво е на времето. Паспортите, знаете ли, там има малка фигурка вътре, което е букви от българската азбука. Това е вика печата. Какво става? Преди да започнат тези тръби, преди да започнеш разпечатването на печатите, какво стана? Бог заповяда на един ангел да мине да подпечата словите на Бога. Така че какво се плаща? Словите на Бога са подпечатани преди да дойде Антихриста, преди да той да действа. Кое е това печат? Святия Дух. Така пише Слово. Залогът. Ни сме подпечатали. Залог Бог ни е подпечатал чрез Святия Дух. Той е вътре в теб. Кой се плаши? Ще дойде Антихриста, ми нека си дойде. Той си има хора, с които ще работи. Но ти си съхранен чрез действието на Святия Дух, който е вътре в теб. И никаква нечиста сила не може да се докосне. Искате ли да имате визуална представа за това? Четете книгата на пророк Езекиил. И там, преди разрушаването на храма, преди разрушаването на Йерусалим, какво вижда пророк Езекиил? Вижда един човек, който Бог праща с една мастилница да постави знак на людите, които се боят и зачитат Бога. Те са белязани от Бога. До тях няма да се доближи никакво зло. Така казва пророкът. Бог му заповедал и той вижда какво става. Бог бележи своите си преди Сатана да реши какво да прави още. Защото Бог се грижи за людите. И сега искам една мисъл. Бог не се интересува колко грешници има в този свят. Защо? Ми задах изпратил Христос. Те са спасени чрез Христос. Бог се интересува колко праведници има тук. Защо? Ме са с тях работи. Те му са ценни. С тях работи в този свят. Това е праведникът в очите. И затова Псалмопевецът каза, скъп е праведникът в очите на Господ. Много ценна е смъртта на свети. Ми ти си този, който Бог е предобил чрез кръвта на своя син. И тук използва чрез теб да възнесява своето благовестие, своето спасение. Ти си ценност в очите на Бога. Няма да изпуснем ни. Бог те е белязал. Ти си ценност, която той използва, която предобил чрез своята кръв. Това е ценността на светиите. И Бог се интересува и ги захрили. Въпреки всичко, той върши нещата в този свят, за да придобива люди за себе си. Но чрез своите светии, защото той е поверил благовестието на мен, на теб. Той е поверил. Това е ценността, която Бог цени, че той е човек и този, който разнася благовестието. Чрез него аз действам. Ако го няма, не мога да действам си. Бог е поверил благовестие на човеци. На нас е поверено благовестие. Ние отговаряме за него, но той се грижи за нас, защото сме ценност в неговите очи. Затова, каквото и ще да стане, Бог се грижи. Утре сутринта, като се събудите, казва, да се радва небето, да се весели земята. Господ царува. И той е Господ, е нашия Господ. Исус Христос. Той царува. Той не е абдикирал. Това е погрешно влияние на много люди. Ама целият свят лежи в лукаве. Няма такова не. Целият свят, който е грешник, е в лукаве. Но целият свят не е в лукаве, защото не е грешник целият свят. Светите не са грешни. Те са спасени от смъртта, от греха. Те са очистени. Те не са в неговото царство. Те са извън царството. Бог се грижи за своите светии. Той се грижи за своето царство. Той билее за своето, не го е харесал на Сатана. Няма такова нещо. Бог се грижи за царство. Ние сме в неговото царство. И това е кое. А всичко ще бъде поверено на него накрая. Затова четете втори псалом.
Защо се раздържаха людите? Защо намислиха света? Аз помазах цар. Иска от мене какво? Всичко царства и ще ги дам. Всичките царства са определени да бъдат владение на Господ Исус Христос. А ти работи за това царство. Бог да ни благослови. Амин. Баща наш небесно, сърдечно ми ти благодарни за Словото, за тези истини, които ни разкриваш. И сега ти се молим, Отче Благи, да действаш чрез Святия Дух в живота на всеки един от нас. Амин. И желаем да изявим Твоята благовест. И затова се нуждаем да придружаваш Словото със силата на Духът, за да извърши волята, да се спасявате. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата на честина и Христовата църква по целия свят. Амин.